Тирион. Когато стигнаха Волантис, небето беше пурпурно на запад и черно на изток, а звездите изгряваха. Същите звезди, като във Вестерос, помисли Тирион Ланистър. Можеше да намери някаква отеха в това, ако не го бяха вързали като гъска за печене на седлото. Беше се отказал да се гърчи. Възлите, които го стягаха, бяха много здрави. Отпусна се като чувал с храна. Пестя си силите, каза си, макар че и той не знаеше за какво. Волантис затваряше портите си на стъмване и стражите на северната порта ръмжаха нервно на закъснелите. Вляха се в опашката зад един фургон, натоварен с лимони и портокали. Стражите махнаха на фургона да влиза, но изгледаха намръщено едрия андал на бойния му кон с дългия му меч и ризницата. Повикаха капитан. Докато двамата с рицаря си говореха на волантински, един от пазачите смъкна ногтестата си метална ръкавица и потърка Тирион по темето. Фрашкан съм с късмет, каза му Джуджето. Развържи ме, приятел, и ще се погрижа да те възнаградят добре. Похитителят му го чу, спести си лъжите за тия, които говорят езика ти, дяволче, рече той, след като волантинците им махнаха да продължат. Тръгнаха отново, през портата и под дебелите градски стени. Ти говориш езика ми. Мога ли да те склоня с обещания, или си решил да си купиш лордска титла с главата ми? Бях лорд, порождено право. Кухи титли не искам. Нищо повече няма да получиш от милата ми сестра. Виж ти, а бях чувал, че ланистерите винаги плащат дълговете си. О, всеки петак, но нито грош повече, милорд. Ще си получиш яденето, за което си се спазарил, но без щипка сол за благодарност. И накрая ще си останеш гладен. Може пък да искам само да видя, че си плащаш за престъпленията. Родоубиецът е прокълнат в очите на богове и хора. Боговете са слепи, а хората виждат само каквото пожелаят. Аз те виждам съвсем ясно, дяволче. Нещо мрачно се беше прокраднало в тона на рицаря. Правил съм неща, с които не се гордея, неща, които донесоха срам на дома ми и на името на баща ми, но да убиеш собствения си баща, как може някой да направи това? Дай мир балет! и си смъкни бричовете и ще ти покажа. С радост, мислиш, че това е шега, мисля, че животът е шега. Твоят, моят, на всички. Минаваха покрай палати на гилди, пазари и бани. Фонтани плискаха и лееха сладки звуци насред широки площади, по които на каменни маси седяха мъже, местеха фигури киваси и отпиваха вино от високи стъклени стакани, докато роби палеха фенери, за да държат тъмното надалече палми и кедри растяха по край широката заслана с камък улица, а на всяка пресечка се издигаха паметници. Повечето статуи бяха без глави, забеляза джуджето, но дори без глави изглеждаха внушително в синкавия вечерен сумрак. Штомбойният кон загази тежко по край речния бряг, дюкяните станаха по-малки и схлупени, дърветата по край улицата станаха ред отсечени данери. Каменната настилка отстъпи на дяволска трева под конските копита, след това на мека мокра, кал с цвета на бебешки дрисък. Мостчетата над малките потоци, вливащи се в Ройн, заскърцаха тревожно под тежеста им. На мястото на някогашно укрепление над реката се издигаше разбита порта, зейнала като беззъба старческа уста. Мяркаха се кози. Стар Волантис, първа щерка на Валирия, разсъди джуджето. Горд Волантис, столица кралица на Ройн и господарка на Лятното море, дом на благородни лордове и прелестни, дами от най-древната кръв, да оставим глутниците голи дечица, които гъмжаха по уличките и връщяха пронизително, или уличните разбойници, застанали на входовете на пивници и опипващи дръжките на мечовете си, или робите с превитите им гърбове и татуирани лица, които щъкаха навсякъде като хлебарки. Могъщ Волантис, най-величав, и най-многолюден от деветте свободни града, стари войни бяха обезлюдили голяма част от града обаче и големи райони на Волантис бяха започнали да затъват отново в кълта, над която се издигаха. Прелестен Волантис, град на фонтани и цветя, но половината фонтани бяха пресъхнали, половината изкуствени езерца бяха напукани и затлачени. Разсъвтели лози бяха пуснали филизи от всяка пукнатина в стената или уличната настилка и млади дървета, бяха пуснали корен в стените на изоставени дюкиани и храмове с рухнали покриви. И миризмата висеше в горещия влажен въздух силна, щедра и всепроникваща. Риба има в нея и цветя, и малко слонска тор също. Нещо сладникаво и землисто, и нещо мъртво и гнило, този град мирише като дърта курва, заяви Тирион. Като някоя размъкната повлекана, която си е накиснала интимните части в парфюм, за да удави вонята между краката й. Не, че се оплаквам. При курвите младите миришат много по-добре, но старите знаят повече номера. Сигурно знаеш повече за това от мен. А, как не? Онзи бърдак, където се срещнахме, да не би да го взе за септа, онази, дето се друсаше в скута ти, да не би да беше девствена сестра, това го накара да се намръщи. Виж, остави го той език, да си почине малко, да не взема да опитам да го вържа на флонга. Тирион преглътна отговора си устната му още беше подута от последния път, когато попрекали се Едрия Рицар. Здрави ръце и никакво чувство за хумор правят лош, брак това поне беше научил по пътя от сел Хорис. Мислите му се прехвърлиха към бутуша и гъбите, скрити в носа му. Винаги го има този изход. Церсей поне няма да ме има жив. По на юг отново започнаха да се появяват признаци на благоденствие. По-рядко се виждаха изоставени сгради, голите дечица изчезнаха, разбойниците на праговете изглеждаха по-добре облечени. Няколко хана, които подминаха, дори приличаха на места, където човек може да се наспи, без да го е страх, че ще му прережат гърлото. На железни стълбове покрай крайречната улица висяха фенери. Улиците станаха по-широки, зданията по-внушителни. Някои бяха овенчани с големи куполи от цветно стъкло. В усилващия се мрак – Куполите грееха сини, червени, зелени и пурпурни от запалените под тях светлини. Все пак във въздуха имаше нещо, което безпокоеше Тирион. Знаеше, че на запад от кеовете на Волантис гъмжат от моряци, роби и търговци, а пивниците, хановете и бърдаците правят всичко, за да им угодят. На изток от реката чужденци отвъд моретата се мяркаха по-рядко. Не сме желани тук, осъзна Джуджето. Първия път, когато подминаха Слон, Тирион го зяпна изумен. В менажерията в Лани Спорт бяха имали слоница, но тя умря, когато той бе на седем. А този чудовищно голям сив звяр изглеждаше два пъти по-голям от нея. Понатам тръгнаха зад по-малък слон, бял като стара кост, теглеше богато украсена кола. Волската кола, волска кола ли е без вол? Попита Тирион похитителя си. След като духовитата му забележка остана, без отговор се смълча отново, Взрян замислено в поклащащия се задник на бялото джудже слон пред тях. Волантис се оказа превзет от бели слонове джуджета. Когато се приближиха до черната стена и многолюдните квартали край дългия мост, видяха десетина. Големите сиви слонове също не бяха рядкост. Грамадни зверове с замъци на гърбовете. А в сумрачната вечерна светлина бяха излезли и колите за събиране на тор, придружени от полуголи роби чиято задача бе да изгребват димящите купчини, оставени от големи и малки слонове. Рояци мухи бръмчаха след колите, тъй че робите извозвачи на Тор имаха мухи, татуирани на бузите, да показват какви са. Това е за наяд само за милата ми сестра. Разсъди Тирион. Колко хубаво би изглеждала с една лопатка и мухи, татуирани на сладките и розови буски. Вече бяха забавили до пълзене. Улицата беше задръстена от движение, и почти всичко се точеше на изток. Рицарят продължи с него като дънер, понесен от река. Тирион оглеждаше минаващите покрай тях тълпи. Девет десети от хората носеха робски дъмги на бузите си. Толкова много роби. Накъде са се запътили всички? Червените жреци палят нощните си огньове по зале слънце. Висшият жрец ще говори. Би го избегнал, ако можех, но за да стигнем до дългия мост, трябва да минем покрай червения замък. След три карета излязоха на огромен, осветен от факли площад, и Тирион го видя. Седемте да са ми на помощ. Това е три пъти по-голямо от Великата септа на Белор, с гигантските си колони, стъпала, контрафорси, мостове, куполи и кули, всички сливащи се едно в друго, все едно, че бяха изсечени от една колосална скала. Храмът на господаря на светлината се извисяваше като високия хълм на Егон. Сто оттенъка на червено жълто, златно и оранжево, се събираха и преливаха в стените на храма, разтваряха се един в друг, като облаци на заник слънце. Тънките кули се извиваха все нагоре и нагоре, като замръзнали в танца си пламъци, протегнали се да докоснат небето. Огън, превърнат в камък, огромни клади горяха до храмовото стълбище, а висшият жрец между тях бе започнал да говори. Бенеро, жрецът, стоеше на върха на червена каменна колона, свързана с тънък каменен мост, с висока тераса, на която стояха по-низшите жреци и послушници. Послушниците бяха облечени в жълти и ярко-оранжеви халати, жреците и жриците в червено. Големият площад пред тях беше претъпкан с хора. Много и много поклонници носеха ивици червен плат, стегнати на ръкава или вързани около челото всички погледи бяха впити във висшия жрец, освен техните. Направи път, заръмжа рицарят, докато конят му натискаше през гъстото множество. Отвори път, волантинците се отдръпваха неохотно, с мърморене и ядосани погледи. Гласът на Бенеро се чуваше ясно. Жрецът бе висок и слаб, с изпито лице, кожата му беше бяла като мляко. Бузите, брадичката и бръснатата му глава бяха татуирани с червени пламъци, сливащи се в ярко-червена маска, пропукана около очите и извита около тънките му устни. Робска татуировка ли е това? Попита Тирион. Рицарят кимна. Червеният храм ги купува като деца и ги прави жреци, храмови проститутки или войни. Виж там, посочи към стъпалата, където пред портите на храма стояха мъже с пищна броня и оранжеви на метала, стиснали копия с върхове като гърчещи се пламъци огнената ръка. Свещените войници на господаря на светлината, защитниците на храма, огнени рицари, а колко пръста има тази ръка, ако не е тайна? Хиляда. Никога повече и никога по-малко. Нов пламък се запалва за всеки изгаснал. Бенеро посочи луната, стисна юмруци, после разпери пръсти. Гласът му се извиси до крещендо и от пръстите му с висък заизригваха пламъци. Тълпата ахна. Жрецът можеше и огнени букви да изписва във въздуха. Валириански глифове Тирион разпозна два от десет. Единият беше Орис, другият мрак. От тълпата се разнесоха викове. Плачеха жени, мъже размахваха юмруци. Не ми харесва това, Джуджето си спомни деня, в който Мирцела отплава за Дорн и бунта, който кипна, докато се връщаха към червената цитадела. Халдон Полумайстера бе говорил да използват червения жрец, в изгода на гриф Младия, спомни си Тирион. След като вече го бе видял и чул лично, сега това му се стори лоша идея. Можеше само да се надява, че гриф ще прояви повече благоразумие. Някои съюзници са по-опасни от врагове, но лорд Конингтън ще трябва сам да съобрази това. Аз сигурно ще съм глава набучена на пика, жрецът сочеше към черната стена зад храма и бойниците й, където шепа стражи стояха и гледаха надолу. Какво казва? Попита Тирион, че Денери се застрашена. Черно око е паднало на нея и слуги на нощта заговорничат за унищожението й, молят се на лъжливите си богове в храмове на заблудата. Замислят предателство с безбожни другоземци. Тирион настръхна. Принц Егон няма да намери приятели тук. Червеният жрец говореше за древно пророчество. Пророчество предреко идването на герой, който да освободи света от мрака един герой, не двама. Денерис има дракони, Егон няма, не беше нужно самият той да е пророк, за да предвиди как може да реагират Бенеро и последователите му на един втори търгариен. Гриф, разбира се, също ще го схване, помисли джуджето и се изненада, че това всъщност го интересува. Рицарят им пробиваше път през тълпата, без да обръща внимание на гневните проклятия, които ги съпровождаха. Един се изпречи пред тях – но рицарят стисна дръжката на дългия си меч и го издърпа само колкото да се покаже педя гола стомана. Мъжът се разкара и изведнъж пред тях се отвори пътека. Рицарят смуши коня в тръс и оставиха тълпата зад себе си. Известно време Тирион продължаваше да чува гласа на Бенеро, все по-смътен и ревовете, които думите му предизвикваха, внезапни като гръм. Спряха при една конюшня. Рицарят слезе за тропа на вратата и някакъв мършав роб с конска глава на бузата притича навън. Дръпнаха грубо джуджето от седлото и го вързаха за един пилон. Рицарят събуди собственика на конюшнята и взе да се пазари с него за цената на кон и седло. По-ефтино е да продадеш кон, отколкото да го превозиш на кораб през половината свят, Тирион надушваше кораб в непосредственото си бъдеще. Може би все пак беше пророк. Щом приключи, рицарят метна през рамо оръжията, щита и дисагите и помоли да го опътят към най-близката ковачница. Тя също се оказа затворена, но набързо се отвори при вика му. Ковачът изгледа с присвити очи Тирион, после кимна и прие шепата монети. Ела тук, каза рицарят на пленника си. Извади камата си и сряза връзките му. Моите благодарности, рече Тирион и разтърка китките си, но рицарят само се засмя и отвърна. Спести си благодарностите за някой, който ги заслужава дяволче. Следващата част няма да ти хареса. Не грешеше. Букаите бяха от черно желязо, дебели и тежки, всяка поне кило, доколкото джуджето можеше да прецени. Веригите добавяха още тежест. Явно съм по-страшен, отколкото знаех. Сподели Тирион. Докато изчукваха, изтягаха последните брънки. Всеки удар разтърсваше ръката му до рамото. Или се оплаши, че ще драсна с тия мои закърнели крачета. Ковачът не го и е погледна. Залисан в работата си. Но рицарят се изсмя мрачно. «Остата ти ме притеснява, не краката!» Фокови си роб. «Никой няма да слуша и една дума, казана от теб. Дори да знае езика на Вестерос. Няма нужда от това!» Възрази Тирион. Обещавам, че ще бъда добър малък пленник. Обещавам. Тогава го докажи и си затвори устата. Тъй, че той наведе глава и задържа езика зад зъбите си, докато нагласят веригите, китка към китка, китка към глезен, глезен към глезен. Тези проклети неща тежат повече от мен, все пак можеше поне да диша. Похитителят му можеше също толкова лесно да му е отсякал главата. В края на краищата Церсей искаше само това. Това, че не му я отсече веднага, беше първата му грешка. Половин свят има между Волантис и Кралски черток. А по пътя може да се случат много и много неща сир. Останалия път изминаха пеш, Тирион се клатушкаше и подрънкваше, мъчеше се да не изостава от похитителя си с дългите му нетърпеливи крачки. Всеки път, щом възникнеше опасност да изостане, рицарят сграбчваше оковите му и ги дръпваше грубо а джуджето залиташе напред и подскачаше до него. Можеше и по-лошо да е. Можеше да ме кара напред с шик. Волантис обграждаше една от устите на Ройн, с които реката целуваше морето, двете му половини бяха свързани с дългия мост. Най-старата, най-богатата част на града се намираше източно от реката, но наемници, варвари и друга мръсна другоземска сган не бяха добре дошли там, тъй, че трябваше на всяка цена да се прехвърлят на запад. Порталът към Дългия мост представляваше черна каменна арка, изваяна с сфинксове, мантикори, дракони и още по-странни същества. Отвъд арката се изпъваше дългото платно, построено от валерианците на върха на величието им, път от разтопен камък, поддържан от огромни стълбове. Платното бе широко едва колкото да минат два фургона един до друг, тъй, че за да се размине за пътен на запад фургон с друг, тръгнал на изток. Двата трябваше да забавят до ползешком. Добре беше, че вървяха пешком. На една третина от моста натоварен с дини фургон, заплете колелата си с друг, отрупан с копринени килими, и спряха цялото движение на колела. Повечето пешеходци също бяха спрели, за да погледат как коларите си крещят и се псуват. Но рицарят награби веригата на Тирион – и проби пътека за двамата през тълпата. Някакво момче в гъмжилото се опита да бръкне в кесията му, но здрав удар слакът сложи край на това и кръвта на разбития нос на крадеца оплиска половината му лице. От двете им страни се издигаха сгради, дюкиани и храмове, кръчми и ханове, салони за киваси и курвенски бърдаци. Повечето бяха на по три-четири етажа, всеки етаж надвиснал над по-долния. Най-горните почти се долепеха. Минаването по моста беше като през тунел. Покрай платното имаше всевъзможни дюкиани и сергии. Такачки и плетачки на Дантела хвалеха стоката си лакът до лакът с стъклари, свещари и рибарски жени, продаващи змиорки и стриди. Всеки златар имаше пазач на вратата, а всеки търговец на подправки, по двама. Стоката им беше два пъти по-ценна. Тук там, между дюкианите, можеше да се зърне реката на север Ройн, бе широка черна ивица, сгрейнали по нея звезди, пет пъти по-широка от черната вода, при кралски черток. На юг от моста разтваряше прегръдки за среща с соленото море. На средата на моста от железни стълбове като връзки лук висяха отсечени ръце на кръдци и джепчи. Три глави също бяха изложени на показ. Двама мъже и жена, престъпленията им бяха изписани на таблички под тях. Двама стражи с копия, лъскави шлемове, и сребърни резници ги пазеха. От време на време размахваха копията си да пропъдят керкенезите, чайките и враните, налитащи да ухажват мъртъвците. Птиците обаче бързо се връщаха. Какво са направили? Попита невинно Тирион. Рицарят хвърли поглед на надписите. Жената била Рубиня вдигнала ръка на господарката си. По-старият мъж е обвинен в разпалване на бунт и шпиониране за драконовата кралица. А младият убил баща си. Тирион отново погледна гниещата глава. Я тези устни сякаш ми се усмихват, понататък рицарят спря да огледа обсипана с драгоценни камъни тиара, изложена на възглавничка от пурпурно кадифе. Подмина я, но след няколко крачки отново спря да се спазари за чив ръкавици на кожарска Сергия. Тирион беше благодарен за краткия отдих. Главоломното бързане го беше задъхало, а китките му бяха ожулени ужасно от букаите. От дългия мост нататък беше само къса разходка през гъмжащите от хора пристанищни квартали на западния бряг, посветени с факли улици, пълни с моряци, роби и пияни веселяци. Веднъж покрай тях с тежки стъпки загази слон. Десетина полуголи млади рубини махаха от количката на гърба му, дразнеха минавачите с разголените си гърди и подвикваха малъкво-малъкво. Гледката беше толкова пленителна. Четирион за малко да нагази право в димящата купчина Тор, оставена от слона за спомен от преминаването му. Спасиха го в последния момент, рицарят го дръпна настрани, с веригата толкова силно, че той залитна. Колко още? Попита Джуджето. Ей там, рибарският площад. Целта им се оказа търговският дом, четириетажно чудовище, клекнало между складове, бърдаци и кръчми като някакъв огромен дебелак, обкръжен от дечица гостилницата му беше по-голяма от големите зали в половината замъци в Вестерос, сумрачно осветен лабиринт с сто самотени ниши и скрити кътчета. Почернелите гради и пропуканите тавани ехтяха от врявата на моряци, търговци, капитани, сарафи, корабовладелци, робовладелци, лъжещи се, ругаещи се и мамещи се едни други на 50 различни езика. Тирион одобри избора на подслон. Рано или късно, Свенливата девица трябваше да стигне до Волантис. Това беше най-голямата странно приемница на града, първият избор за корабовладелци, капитани и търговци. Много сделки се уреждаха в този ехтящ пещерен лабиринт гостилница. Достатъчно бе Гриф да се отбие тук с Дъки Халдон и Тирион щеше отново да е на свобода. Междувременно щеше да е търпелив, шансът му щеше да дойде. Стаите горе обаче не се оказаха толкова грандиозни особено ефтините на четвъртия етаж. Забита в един ъгъл на сградата под стръмен покрив, спалнята, наета от похитителя му, беше с нисък таван, хлътнало легло с пухен дюшек и с неприятна миризма и наклонен дъсчен пот, който напомни на Тирион за гостуването му в Орлово гнездо. Тази стая поне има стени, имаше и прозорци. Те бяха главното удобство, наред с желязната халка, завинтена в стената, наистина удобна да си окове човек роба на нея. Похитителят му се забави само колкото да запали лоя на свещ, преди да затегне веригата му за халката. Трябва ли да го правиш? Възрази вяло джуджето. Как ще избягам? През прозореца ли? Би могъл. Ние сме на четири етажа над земята, а не мога да летя. Можеш да паднеш. Искам те жив. Да, но защо? На Церсей едва ли и пука Тирион дрънна с веригите си. Знам кой сте, сир, не беше трудно да го отгатне. Мечката на пълтото му, гербът на щита, изгубената лордска титла, за която бе споменал. Знам какво сте. А щом знаете кой съм аз, знаете също така, че бях ръката на краля и седях на кралския съвет с паяка. Дали ще ви е интересно да узнаете, че тък му е внухът ме прати на това пътуване, той и Джайм. Но брат ми ще го оставя извън това. Аз съм толкова негов човек, колкото и вие не би трябвало да сме врагове, това не се хареса на рицаря. Взех парите на паяка, няма да го отрека, но никога не съм бил негов човек. А вече съм посветил верността си другаде. На Церсей, още по-глупаво, сестра ми иска само главата ми, а ти имаш хубав остър меч. Защо не приключим с този фарс и да си го спестим и двамата? Рицарят се засмя. Това е някаква джуджешка хитрина ли е? Молиш за смърт с надеждата да те оставя жив. Тръгна към вратата. Ще ти донеса нещо от кухните. Колко мило от твоя страна. Ще изчакам тук. Знам. Рицарят ти излезе и заключи вратата с тежък железен ключ. Търговският дом беше прочут с ключалките си. Здрави като в тъмница, помисли Джуджето с горчивина. Но поне ги има прозорците, знаеше, че шансовете му да се измъкне от оковите са повече от нищожни, но все пак се почувства длъжен да опита. Усилията му да издърпа ръката си през букаите, само ожулиха още кожа и китката му стана хлъзгава от кръв, а колкото и да дърпаше и извиваше, не можа да изкърти желязната халка от стената. Майната му на това реши той и се отпусна на гръб, колкото позволяваха веригите му. Краката му бяха започнали да изтръпват. Тази нощ щеше да е адски неудобна. Първата от много, не се съмнявам, в стаята беше душно, тъй че рицарят бе отворил капаците – та вятърът да лъха през тях. Макар да беше под стрехите, стаята за щастие беше ъглова и имаше два прозореца. Единият гледаше към дългия мост и ограденото с черна стена лоно на стар волантис отвъд реката. Другият беше над площада долу. При барският площад го бе нарекал Мормон. Стегнат като веригите си, Тирион откри, че може да гледа навън през втория, като се подпре на хълбук и остави желязната халка да крепи тежеста му. Не е толкова високо като небесните килии на Лиза Арин, но ще съм също толкова умрял. Може би ако бях пиян. Дори по това време площадът бе пълен с хора, вдигащи весела врява, пийнали моряци, курви, дебнещи за клиентела, търговци, тръгнали по сделки. Червена жрица мина през навалицата, придружена от дозина послушници с факли, халатите им шумоляха около глезените. Двама играчи на киваси водеха война пред една кръчма. До масата им стоеше роб, вдигнал фенер над игралното табло. Жена запя някъде. Думите бяха чужди за Тирион, но мелодията бе тъжна. Ако знаех за какво пее, може би щях да заплача по-наблизо около двама жонгльори, които си хвърляха горящи факли из въздуха, се трупаше тълпа. Похитителят му се върна с две халби и печена патица. Затвори вратата с ритник, разкъса патицата на две и метна половината на Тирион. Той понечи да я сграбчи във въздуха, но веригите му попречиха. Птицата го удари в слепоочието, хлъзна се гореща и мазна по лицето му и се наложи да клекне и да се протегне за нея с дрънчене на букаите. Хвана я на третия опит и я разкъса доволно с зъби. Малко Ейл да преглътна, Мормон му подаде халба. Почти цял Волантис се напива. Защо не е ти? Ейлът също беше сладък. Имаше вкус на плодове. Тирион удари здрава глътка и се оригна доволно. Халбата беше калаена, много тежка. Опразвам я и я хвърлям по главата му. Помисли той. Ако имам късмет, може да му пръсне черепа. Ако имам много късмет, няма да го улучи и ще ме пребие до смърт. Удари нова глътка. Днес да не е някой свят ден, третия ден на изборите им. Последният от десет. Десет дни лудост. Паради с факли, глумци, менестрели и танцори – улични храбреци, които се бият в смъртоносни дуели за честа на кандидатите си, слонове с имената на кандидат Триарси, изписани на хълбоците. Онези жонглери долу играят за Метисо. Напомни ми да гласувам за някой друг. Тирион облиза мазното от пръстите си. Долу тълпата хвърляше монети на жонглерите. Всички ли кандидат Триарси осигуряват представление? Всеки прави каквото смята, че ще му спечели гласове, каза Мормон. Храна, пиене, зрелища, Алио спрати сто млади рубини по улиците да спят с избирателите. Аз съм за него, реши Тирион. Доведи ми млада рубиня. Те са за свободно родени волантинци с достатъчно имот, за да гласуват. Малкото скъпоценни гласоподаватели западно от реката. И това продължава 10 дни. Тирион се засмя. Може и да ми хареса, макар че трима крале са твърде много. Опитвам се да си представя как управлявам седемте кралства с милата ми сестра и храбрия ми брат до мен. Един от нас би убил другите двама в рамките на година. Изненадан съм, че тези триарси не правят същото. Някои са се опитвали. Може би те са умните, а ние глупавите. Волантис е познал доста глупости, но никога не е търпял момче триарх. Всеки път, когато са избирали някой луд, колегите му са го удържали, докато му изтече годината. Помисли си за умрелите, които можеше все още да са живи, ако Лудия, Ерис, имаше двама колеги крале да споделят властта. Вместо тях имаше баща ми, помисли Тирион. Някои в свободните градове смятат всички нас от татък тясното море за диваци, продължи рицарят. Тези, които не ни смятат за деца, плачещи за силна бащина ръка или майчина, на Церсей ще и хареса това, особено като и поднесе главата ми, ти май добре познаваш този град прекарах повечето от годината тук. Когато Старк ме прогони в изгнание, избягах в Лис с втората ми жена. Бравос щеше да ме устрои по-добре, но Линес искаше някое по-топло място. Вместо да служа на бравосите се бих с тях на Ройн, но срещу всеки сребърник, който печелех, жена ми харчеше 10. Докато се върна в Лис, си беше взела любовник, който ми каза усмихнат, че ще бъда поробен за дълг, освен ако не се откажа от нея, и не напусна града. Така се озовах във Волантис, на една стъпка пред робството, без нищо освен меча и дрехите на гърба ми. А сега искаш да хукнеш към дома. Рицарят си допиела. Утре ще намеря кораб. Леглото е мое. Можеш да вземеш толкова от пода, колкото ти позволят веригите. Спи, ако можеш. Ако не, брой си престъпленията. Би трябвало да ти стигнат до заранта. И ти имаш престъпления, за които да отговаряш, Джора Мурмон помисли Джуджето, но като че ли беше по-разумно да си премълчи. Сир Джора окачи оръжейния си колан на един от пилоните на леглото, изрита ботушите си, издърпа ризницата си през главата и смъкна вълнените и кожени дрехи и зацапаната спот под долна риза. Мускулестото му тяло бе обрасло с черни косми. Ако можех да го удера, щях да продам кожата му за козиняво на метало, помисли Тирион, когато Мормон потъна в леко в мирисаното удобство на хлътналото пухено легло. Скоро рицарят захърка, оставяйки пленника си сам с веригите му. Светлината на бледата луна се изливаше в спалнята през двата широко отворени прозореца. От площада долу се носеха звуци. Пиянска песен, жалното скимтене на разгонена котка, далечният кантеж на стомана в стомана. Някой скоро ще умре. Помисли Тирион. Китката му пулсираше, където бе разкъсал кожата а от бокаите не можеше да седне, още по-малко да се протегне. Най-доброто, което можеше да направи, бе да се извие настрани и да се подпре на стената. Скоро започна да не усеща дланите си. Когато се раздвижи да облегчи напрежението, усещането се върна болезнено. Наложи се да стисне зъби, за да не закрещи. Зачуди се колко ли го е заболяло баща му, когато металната стрела го прониза през слабините, какво е изпитала Шая, когато изви веригата около лъжливото и гърло, какво е изпитала Тиша, когато я изнасилваха. Страданията му изобщо не можеше да се сравнят с техните. Но от това болката не ставаше по-малка. Просто я накара и да спре, Сир Джора се завъртя на една страна. Тъй, че Тирион можеше да вижда само широкия му космат мускулест гръб. Дори да можех да се измъкна от тези вериги, щеше да се наложи да се кача през него, за да стигна до оръжейния му колан ако можех да издърпам камата. Или можеше да опита да измъкне ключа, да отключи вратата, да се промъкне надолу по стъпалата и през гостилницата. И къде да ида, нямам никакви приятели, никакви пари, дори не знам тукашния език. Умората най-сетне, надви болките му и Тирион се унесе в неспокоен сън. Но всеки път, щом нов спазъм пронижеше прасеца му и го сгърчеше, проплакваше от болка в съня си и потреперваше в веригите си събуди се целият схванат и видя, че утрото се излива през прозорците ярко и златно като лъв на ланистър. Чу отдолу виковете на продавачи на риба и тропота на обковани с желязо колелета по каменната настилка. Джора, мормон, стоеше над него. Ако ти смъкна халката, ще правиш ли каквото ти се каже? Ще включва ли танцуване? Танцуването може да се окаже малко трудно. Не си усещам краката. Може и да са ми паднали. Иначе съм твой човек залагам честа си на Ланистър. Ланистърите нямат чест. Сир Джора все пак му разхлаби веригите. Тирион направи две колебливи стъпки и падна. Нахлулата отново в дланите му кръв, изкара сълзи в очите му. Прехапа усна и рече, където и да отиваме, ще трябва да ме дотъркаляш до там. Вместо това, Едрият рицар го понесе, като го надигна за веригата между китките. Гостилницата на търговския дом бе сумрачен лабиринт от ниши и сводове, построен около централен вътрешен двор. Диви лози хвърляха пъстри шарки по заслания с каменни плочи поти и зеления и синкав, мъх между камъните. Млади рубини щъкаха през светлина и сянка, понесли кани сейл, вино и някаква студена зелена напитка, която миришеше на мента. В този ранен, утринен час бе заета само една на всеки 20 маси. Една бе заета от джудже, гладко обръснато и с розови бузи, с плъстена кестенява коса, широко чело и сплескан нос. Беше кацнало на висок стол, държеше дървена лъжица и гледаше съсредоточено в купа с увесена каша с зачервените си очи. Грозно малко копеле, помисли Тирион. Другото джудже усети погледа му, вдигна глава и изпусна лъжицата. Той ме видя, предупреди Тирион Мормон. И какво от това познаваме? Знае кой съм. Вчувал ли да те напъхам, за да не те вижда никой, Рицарят пипна дръжката на дългия си меч. Ако смята да се опита да те вземе, добре е дошъл. Добре е дошъл да умре. Каква заплаха може да е за голям мъж като тебе? Той е само джудже, сир Джора зае маса в едно тихо кътче и поръча храна и пиене. Закусиха с мека питка, розов хайвер, сладка наденичка и пържени скакалци и ги отмиха с горчиво сладък черен ейл. Тирион ядеше като невидял. Добър апетит, Имаш, отбеляза рицарят. Чувал съм, че храната в пъкала е развалена. Тирион хвърли поглед към вратата, през която току-що беше влязал някакъв мъж, висок и изгърбен, с остра брада, оплескана в мораво. Някой търговец от Тирос с него отвън нахлуха звуци. Крясъците на чайки, женски смях, гласовете на продавачите на риба. За миг му се стори, че зърна и лириум опатис, но беше само едно от джуджетата слонове, минало покрай входната врата. Мормон намаза розов хайвер на парче питка и отхапа. «Очакваш ли някого?» Тирион свира мене. «Никога не знаеш кого може да донесе вятърът. Истинската ми любов, призрака на баща ми, патица. Лап на единска калец и го схруска. Не е лошо. Като за буболечка. С нощи приказките тук бяха само за Вестерос някакъв прокуден лорд наел златната дружина, за да му върнат земите. Половината капитани във Волантис се стичат нагоре по реката към Волонтерис, за да му предложат корабите си. Тирион тък му беше лапнал още един скакалец и за малко да се задави. Подиграва ли ми се? Колко може да знае за Гриф и Егон? Мамка му. Мислех да наема златната дружина да ми върне скалата на Кастърли. Би ли могло да е някоя маневра на Гриф, Съзнателно разпространяване на лъжливи сведения. Освен ако. Възможно ли беше хубавото принцче да е захапал островта, да ги е обърнал на запад вместо на изток, да е изоставил надеждите си да се ожени за кралица Денерис, да изостави драконите, били позволил Гриф това? С радост бих те наел и теб, Сир, тронът на баща ми е мой по право. Закълни ми меча си, и щом си го върна, ще те отдавя в злато. Видях веднъж, един как го удавиха в злато. Не беше хубава гледка. Ако изобщо получиш меча ми, ще е през задника ти. Сигурен лек против запек, каза Тирион. Просто попитай баща ми. Пресегна се за халбата си и загълта бавно, да прикрие онова, което може би издаваше лицето му. Трябваше да е военна хитрост, измислена да приспи подозренията на волантинците. Качваш мъжете на борда с този лъжлив претекст и пленяваш корабите, щом излезеш в открито море това ли е планът на Гриф? Можеше да успее. Златната дружина бяха 10 000 бойци, опитни и дисциплинирани. Няма моряци с тях обаче. Гриф ще трябва да държи меч на гърлото на всеки, а стигнат ли Робския залив и наложи ли се да се бият. Слугинчето се върна. Вдовицата ще ви приеме следващ, благородни сир. Носите подарък за нея, нали? Да. Благодаря ти, Сир Джора пъхна монета в ръката на момичето и го отпрати. Тирион се намръщи. Чия вдовица? Вдовицата на брега, източно от Ройн, я наричат и курвата на Вогаро, макар и никога в лицето. На джуджето не му стана по-ясно. А Вогаро е слон, седем пъти триарх, много богат, сила на пристанището. Докато други строяха кораби и ги пускаха да плават, той строеше кейове и складове, уговаряше товари, Обменяше пари, застраховаше собственици на кораби срещу рисковете на морето. И с роби търгуваше също. Когато една рубиня му завъртя главата, креватна рубиня, обучена в юнка и в изкуството на седемте въздишки, беше голям скандал. Още по-голям скандал беше, когато я освободи и я взе за съпруга. След като той умря, тя продължи начинанията му. Никой освободен не може да живее зад черната стена тъй че тя се принуди да продаде имението на Вогаро. Пренесе се в търговския дом. Това беше преди 32 години. Тук е и до ден днешен. Онази зад тебе, в дъното покрай двора, приема хора на обичайната си маса. Не поглеждай на там. Сега има някой с нея. Като приключи, ще е наш ред. И как ще ти помогне тази стара брантия? Сир Джора стана. Гледай и ще видиш. Онзи си тръгва. Тирион скочи от стола си с дрънчене на желязо това сигурно ще е поучително, нещо лисиче имаше в позата на жената, седнала въгъла си, и нещо змийско в очите й. Бялата й коса бе толкова уредяла, че розовото на черепа прозираше. Под едното си око още носеше смътни белези от ножа, изрязал татуираните сълзи. Останките от сутрешната й храна бяха усеяли масата. Глави от сърдини, костилки от маслини, корички от пита. Тирион не пропусна да забележи колко добре е избрана обичайната и маса. Плътен каменен зид зад гърба и обрасал с листа Алков за влизания и излизания, съвършен изглед към входната врата на Хана и в същото време толкова скрита в сянката, че самата тя едва се виждаше. Видът му предизвика усмивката на старицата. Джудже измърка тя с глас, колкото тих, толкова изловен. Говореше на общата реч с съвсем лек акцент. Волантис е завзет от джуджета напоследък, изглежда. Това прави ли фокуси? Да. Искаше му се да отвърне. Дай ми арбалет и ще ти покажа любимия си. Не, отвърна Сир Джора. Жалко. Някога имах един маймун, който можеше да прави всякакви хитри номера. Твоето джудже ми напомня за него. Той ли е подаръкът? Не. Донесох ти ето това. Сир Джора извади ръкавиците, които бе купил. И ги плесна на масата до другите подаръци, които вдовицата бе получила тази сутрин. Сребърен бокал, красиво ветрило, направено от листа нефрит, толкова тънки, че чак прозрачни и древна бронзова кама, изписана с руни. До такива съкровища ръкавиците изглеждаха ефтини и пошли. Ръкавици за горкичките ми с бръчкани ръце. Колко мило! Вдовицата не посегна да ги докосне. Донесох ги от дългия мост човек може да купи какво ли не на дългия мост. Ръкавици, роби, маймуни. Годините бяха огънали гръбнака и сложили старческа гърбица на гърба и... Но очите й бяха бистри и черни. Кажи сега на тази стара вдовица с какво може да ти услужи. Трябва ни бърз превоз на изток до Мирин. Една дума. Светът на Тирион Ланистър се преобърна с краката нагоре. Една дума. Мирин. Или грешно беше чул. Една дума. Мирин. Той каза Мирин. Той ме води в Мирин. Мирин означаваше живот. Или поне надежда за живот. Защо идвате при мен? Каза вдовицата. Не притежавам кораби. Имаш много капитани, които са ти в дълг. Закарай ме при кралицата, казва той. Да, но коя кралица? Не ме продава на Церсей. Даваме на Денери Старгариен. Ето защо не ми отсече главата. Отиваме на изток, а Гриф и принцът му отиват на запад проклетите глупаци, о, всичко това беше прекалено. Заговори в заговори, но всички пътища водят в гърлото на дракона, кикот изригна от устните му и изведнъж Тирион избухна в неудържим смях. Джуджето ти има пристъп, отбеляза вдовицата. Джуджето ми ще млъкне или ще му запуша устата. Тирион покри устата си с ръце. Мириин, вдовицата на брега, реши да го пренебрегне. Ще пийнем ли? Попита прашинки се разлетяха из въздуха, докато слугинчето пълнеше две зелени стъклени чаши за сир Джора и вдовицата. Гърлото на Тирион беше пресъхнало, но за него не напълниха чаша. Вдовицата отпи, завъртя виното в устата си, глътна. Всички други изгнаници плават на запад, тъй чуха тези стари уши. Всички капитани, които са ми длъжници, се бутат с лакти кой да стигне там пръв и да щипне малко злато от ковчежетата на златната дружина благородните нитриарси са врекли на каузата 12 бойни кораба, за да придружат безопасно флотата до каменните стъпала. Дори старият Донифус е дал съгласието си. Такова славно приключение. А вие искате да заминете в другата посока, Сир, работата ми е на изток. И каква ли ще да е тази работа, питам се. Не ще да са роби, сребърната кралица сложи край на това. Затворила е и бойните ями, тъй, че не може да е жажда за кръв какво друго може да предложи Мири на Вестероски рицар? Тухли, маслини, дракони. А, ето какво ще да е. Усмивката на старицата стана зла. Чувала съм да разправят, че сребърната кралица ги храни с плътта на бебенца, докато тя самата се къпе в кръвта на девствени момичета и сменя любовника си всяка нощ. Остата на сир Джора се беше стегнала. Юнкайците наливат отрова в ушите ви. Милейди, не бива да вярва на такава гадост. Не съм лейди, но дори курвата на Вогаро познава вкуса на лъжата. Това поне е вярно, обаче. Драконовата кралица има врагове. Юнкай, Новкхис, Толос, Карт, да, и Волантис, много скоро. Искате да пътувате до Мирин. Само почакайте малко, Сир. Скоро ще се търсят мечове, когато бойните кораби натиснат гребла на изток, за да свалят сребърната кралица. Тигрите обичат да оголват ногтите си, а дори слоновете са готови да убиват, ако са заплашени. Малакво жадува за вкуса на славата, а Ниесус дължи много от богатството си на робската търговия. Алиус или Паркело или Белихо да спечелят триархията и флотите ще отплават. Сир Джора се намръщи. Ако върнат до Нифос, по-скоро Вогаро ще върнат, а милият милорд все пак е умрял от повече от 30 години. Зад тях някакъв моряк изрева. И на това му викате Ейл? Мамка му. Има имуна може да изпикае по-добър рейл, а ти да го изпиеш, отвърна друг глас. Тирион се завъртя да погледне. Надяваше се безнадежно, че може би чува дъки Халдон, но видя двама непознати и джуджето, което стоеше на няколко стъпки в страни и го гледаше напрегнато. Стори му се някак познато. Вдовицата отпи придирчиво от виното си. Някои от първите слонове са били жени. Заговори тя. Тези, които са свалили тигрите и са сложили край на Старите войни. Триана се е връщала четири пъти. Било е преди 300 години. Уви. Волантис не е имал жена Триарх от тогава, въпреки че някои жени имат глас. Жени с добро потекло, които живеят в древни палати зад черните стени, не същества като мен. Старата кръв ще дадат на кучетата и на децата си да гласуват, но не и на освободен. Не, Белихо ще е. Или може би Алиос но тъй или иначе ще има война. Така мислят поне, а ти какво мислиш? Попита Сир Джора. Добре, прецени Тирион. Правилният въпрос, о, аз също мисля, че ще има война, но не войната, която те искат. Старата жена се наведе над масата и черните й очи блеснаха. Мисля, че червеният рахлор има повече поклонници в този град от всички други богове в купом. Чували ли сте проповедта на Бенеро? С нощи? Бенеро може да види утрешния ден в пламъците си, каза вдовицата. Триарх Малакво се опита да наеме златната дружина, знаехте ли това? Искаше да разчисти червения храм и да вземе главата на Бенеро. Не смее да използват тигровите плащове. Половината от тях също почитат господаря на светлината. О, ужасно време е дошло във Волантис дори за сбръчкани стари вдовици. Но не толкова ужасно, колкото в Мирин мисля. Тъй, че, кажете ми, сир, защо търсите сребърната кралица? Това си е моя грижа. Мога да платя за превоза и да платя добре. Имам достатъчно сребро. Глупак, помисли Тирион. Тя не иска пари, иска уважение. Една дума ли не чу от това, което каза? Погледна отново през рамо. Джуджето се беше доближило до масата им. И като че ли държеше нож. Тирион настръхна. Задръжте си среброто. Имам злато и ми спестете мрачните си погледи, сир. Твърде стара съм, за да се плаша от мръщене. Вие сте корав мъж, виждам, и несъмнено сте опитен с този дълъг меч. Но това е мое владение. Само да вдигна пръст и може да се окаже, че пътувате за Мирин окован, за робско гребло, в търбуха на някоя галера. Вдигна нефритеното ветрило и го разтвори. И шумоляха листа, и някакъв мъж се шмугна от някакъв вход вляво от вдовицата. Лицето му беше нашарено с белези и в едната си ръка държеше меч, къс и тежък като сатър. Потърси вдовицата на брега, казал ви е някой, но е трябвало да ви кажат: и Пази се от синовете на вдовицата. В такова сладко утро обаче ще попитам отново: Защо търсите Денари Стъргариен, която половината свят иска мъртва? Лицето на Джора Мормон беше потъмняло от гняв, но той все пак отговори, за да й служа да я защитя, да умра за нея, ако потрябва. Това разсмя вдовицата. Искате да я спасите, това ли е? От повече врагове, отколкото мога да назова, с неизброими мечове. В това ли искате да накарате да повярва бедната вдовица? Че сте един истински галантен, вестероски рицар, прекосил половината свят, за да се притече на помощ на тази. Добре, не е девица, макар че може все още да е красива. Засмя се отново мислиш ли, че джуджето ще я задоволи? В кръвта му ли ще се окъпе? Или ще се задоволи да му отсече главата? Сир Джора се поколеба. Джуджето е. Знам кой е джуджето и какво е. Черните й очи се обърнаха към Тирион, твърди като камък. Родоубиец, кралеубиец, убиец, предател. Ланистър. Последното го изрече като проклятие. А ти какво смяташ да предложиш на драконовата кралица, дребосък? Омразата си, Искаше да отвърне Тирион. Вместо това разпери ръце, колкото му позволиха букаите, каквото тя поиска да получи от мен. Мъдър съвет, остър ум, малко премятане. Кура ми, ако го пожелае. Езика ми, ако не, ще водя армиите й или ще търкам краката й, ако пожелае. А единствената награда, за която моля, е да ми се позволи да изнасиля и да убия сестра си. Това върна усмивката на лицето на старата жена. Този поне е честен, заяви тя. Но вие, Сир, познавала съм дозина вестероски рицари и хиляда авантюристи от същото тесто, но нито един толкова чист, колкото искате да се обрисувате. Мъжете са зверове, егоистични и жестоки. Колкото и нежни да са думите, винаги има по-тъмни мотиви отдолу. Не ви вярвам, Сир махна небрежно светрилото, все едно ги отпъждаше като досадни мухи, бръмнали по край главата й. Щом искате да стигнете до Мирин, плувайте!» «Нямам помощ за вас!» Седемте Ада изригнаха наведнъж. Сир Джора, понече да стане, вдовицата плесна ветрилото и го затвори. Човекът из белезите се плъзна от сенките. А зад тях изпищя момиче. Тирион се обърна тъкмо на време и видя в турналото се към него Джудже. Тя е момиче, осъзна той мигновено. Момиче облечено в дрехи на мъж. «И иска да ме изкорми!» За миг сир Джора, вдовицата и мъжът с белезите замръзнаха. От близките маси гледаха зепачи, отпиваха ейл и вино, но никой не скочи да се намеси. Тирион трябваше да задвижи двете си ръце едновременно, но веригите му позволиха само да стигне до каната на масата. Докопа е в шепите си, завъртя се, лисна съдържанието в лицето на връхлитащото момиче, след което се хвърли настрани, за да избегне ножа. Каната се пръсна, а подът се надигна и го цъпърдоса по главата. Момичето отново скочи към него. Тирион се превъртя на хълбок, а тя заби острието на ножа в подовите дъски и стръгна го и го вдигна отново. И изведнъж сякаш излетя от пода, краката й е ритаха дивашки, докато се мъчеше да се отскубне от хватката на сир Джора. Не, проплака тя на общата реч на Вестерос. Посни ме. Тирион чу как се разпрътуниката й, докато се мъчеше да се освободи. Мормония държеше за яката с една ръка. С другата изтръгна камата от юмрука и... Стига. В този момент собственикът се появи, стояга в ръка. Като видя щупената кана, избълва гневна ругатня и попита какво става. Бой на джуджета. Изкиска се тирошецът с моравата брада. Тирион примига към мокрото момиче, което се извиваше във въздуха. Защо? Попита я с недоумение. Какво съм ти направил? Те го убиха. Спря да се бори и увисна вяло в хватката на Мормон. Очите й бяха пълни със сълзи. Брат ми, хванаха го и го убиха. Кой го уби? попита Мормон. Моряци. Моряци от Седемте кралства. Бяха петима, пияни. Видяха ни да играем на турнир на площада и ни проследиха. Като разбраха, че съм момиче, ме пуснаха, но хванаха брат ми и го убиха. Отрязаха му главата. Тирион изведнъж се сети къде я е виждал и се стъписа. Видяха ни да играем на турнир на площада, ти ли яздаше прасето? Попита я. Или кучето? Кучето изхлипа тя. Опо винаги яздаше прасето. Джуджетата от сватбата на Джофри с тяхното представление бе започнала цялата беля онази нощ. Колко странно, че я срещам отново на половин свят от там, макар че навярно изобщо не беше странно. Ако са имали половината ум на прасето си, са избягали от Кралски черток в нощта, когато умря Джов, преди Церсей да им е приписала част от вината за смъртта на сина и Пуснете я, Сир каза на Сир Джора Мормон. Нищо лошо няма да ни направи. Сир Джора смъкна дребосъчето на пода. Съжалявам за брат ти, но ние нямаме нищо общо с убийството му. Той има. Момичето се надигна на колене, притиснало разкъсаната си, намокрена от виното туника към малките си бели гърди. Искаха него. Помислиха, че опое той. Момичето вече плачеше и молеше за помощ всеки, който би се отзовал. Той трябва да умре, както умря горкият ми брат. Някой да ми помогне, някой да го убие. Собственикът я дръпна грубо за ръката да се изправи и се развика на Волантински, кой ще му плати за щетите. Вдовицата на брега, изгледа хладно мурмон. Рицарите закрилят слабите и бранят невинните, казват. Колкото аз съм най-красивата девица в цял Волантис. Смехът и бе пълен сукор. Как ти викат, момиче? Пени. Старата жена заговори на собственика на езика на Стар Волантис. Тирион го знаеше колкото да схване, че му казва да отведе момичето Джудже в покоите й, да й даде вино и някакви дрехи за преобличане. След като двамата тръгнаха, вдовицата изгледа Тирион с блеснали черни очи. Чудовищата трябва да са по-големи, струва ми се. Във Вестеро струваш лордско владение, дребосък боя се, че тук цената ти е доста по-ниска. Но май все пак ще е най-добре да ви помогна. Волантис явно не е безопасно място за джуджета. Колко сте добра! Тирион я е удостои с най-милата си усмивка. Може би ще сте така добра да ми махнете и тези прелестни железни гривни също така. Това чудовище има само половин нос, но и половината сърби ужасно. Веригите са ми много къси, за да го почеша. Ще ви ги подаря с най-голяма радост. Колко мило! но носех желязо на времето, сега предпочитам злато и сребро. И съжалявам, но това е волантис. Букаите и веригите са по-ефтини от вчерашен хляб и е забранено да помагаш на роб да избяга. Не съм роб. Всеки хванат от търговци на роби пее същата тъжна песен. Не смея да ти помогна. Тук наведе се отново над масата. След два дни когът Селесори Коран ще отплава за карт покрай Новгхис с товар Калай, и желязо, бали вълна и топове дантела, 50 мирски килима, осолен труп, 20 делви драконов пипер и един червен жрец. Бъдете на него, когато отплава. Добре, отвърна Тирион. И благодаря. Сир Джора се намръщи. Карт не е целтани. Корабът няма да стигне до карт. Бенеру го е видял в огньовете си. Старицата се усмихна хитро като лисица. Както кажеш, Тирион се охили. Ако бях волантинец и свободен, и от старата кръв, щяхте да имате гласа ми за триарх Милейди. Не съм Лейди, отвърна вдовицата. Аз съм курвата на Вогаро. Трябва да се махнете от тук, преди да са дошли тигрите. Стигнете ли до кралицата си, предайте и послания от робите на стар Волантис. Опипа зарасналия белек на сбръчканата си буза, където бе отрязала сълзите си. Кажете й, че я чакаме. Кажете й да дойде скоро. Джон, когато чу заповедта, Сир Алисър изкриви уста в подобие на усмивка, но очите му останаха студени и твърди като кремък. Значи копелето ме праща на смърт. Смърт, изграчи гарванът на мурмон. Смърт, смърт, смърт. Не ми помагаш, Джон махна с ръка да пропъди птицата. Копелето те праща на обход. Да откриеш враговете ни и да ги убиеш, ако се наложи. Боравиш добре с меча. Беше учител по оръжия, тук и в източен страж. Торно пипа дръжката на дългия си меч. Да, пропилях една трета от живота си в опит да науча на елементарните основи на фехтовката с селяци, тапаци и негодници. Нече ще ми помогне много в уния гори, Дивен ще е степ и още един опитен обходник. Ще ви научим на това, което трябва да знаете. Сир, скиска се Дивен. Ще ви научим как да си бършете благородния задник с листа като всеки добър обходник. Кеч бялото око се изсмя, а черният Джак Бълвър се изплю, сир Алисър каза само. Иска ти се да откажа. Така ще можеш да ми клъцнеш главата, както направи с Слинт. Няма да ти доставя това удоволствие, копеле. Но се моли да ме убие дивашки меч. Тия, които другите убият, не остават мъртви и помнят. Ще се върна, лорд Сняк. Моля се за това. Джон никога нямаше да приеме Сир Алисар Торн за приятел, но все пак беше брат. Никой не е казвал, че си длъжен да харесваш братята си. Не беше лесна работа да прати хора в дивата пустош, след като знаеше, че вероятността да не се върнат е много голяма. Всички са опитни мъже, каза си Джон, но Чичо Мубенджен и неговите обходници също бяха опитни, а омагиосаната гора ги беше погълнала без следа. Когато двама от тях. Най-сетне се домъкнаха обратно до вала, бяха като духове. Не за първи път, нито за последен, Джон няк се зачуди, какво ли е сполетяло Бенджен Старк. Може би обходниците ще се натъкнат на някакви следи, каза си, но без да го вярва много. Дивен щеше да води единия патрул, черния Джак Бълвър и Кеч, бялото око, другите два. Те поне горяха от нетърпение да започнат обхода. Хубаво е отново да имам кон между краката, каза Дивен при портата и засмука дървените си зъби. Да ме прощавате, милорд, но задниците ни ще се нацепят от толкова седене. Никой в черен замък не познаваше горите толкова добре като него, дърветата и потоците, растенията, които ставаха за ядене, нравите на хищник и дивеч. Торн е в по-добри ръце, отколкото заслужава. Джон наблюдаваше излизането на ездачите от върха на вала. Три групи, всяка от по трима души, всяка с два гарвана от толкова високо конете им не изглеждаха по-големи от мравки и Джон не можеше да различи един обходник от друг. Но ги знаеше. Всяко име беше врязано в сърцето му. Осем добре мъже, помисли. И един е, ще видим, когато и последният ездач се скри между дърветата, Джон сняг се спусна в клетката на макарата, сед скръбния. Няколко снежинки западаха след тях в шахтата, затанцували в прашния вятър. Една се понесе надолу, след клетката, и се промуши между решетките. Падаше по-бързо от тях и от време на време изчезваше долу. После поривът на вятъра отново я подхващаше и я вдигаше нагоре. Джон можеше да се пресегне през решетките и да я хване, ако поиска. Ужасен сън сънувах нощес, милорд. Сподели ед скръбния. Вие ми бяхте стюард, носихте ми храна и ми чистехте буклука. Бях лорд-командир, без миг покой. Джон не се усмихна. За теб кошмар, за мен – живот. Галерите на Котър Пайк съобщаваха за все повече хора на свободния народ по гористите брегове на север и изток от вала. Видели бяха лагери, недостроени салове, дори корпус на разбит кок, който някой бе започнал да възстановява. Диваците винаги се скриваха в горите, щом ги видеха и несъмнено излизаха отново, щом корабите на Пайк ги подминеха. Междувременно сир Денис, Малистър, все още виждаше огньове нощем на север от Ждрелото. И двамата командири молеха за още мъже. А откъде да взема още мъже? Джон беше изпратил по 10 души от диваците в картичиното на двамата. Зелени момчета, старци, някои ранени и недъгави, но всички годни да вършат една или друга работа. Крайно недоволни, двамата се оплакваха в писмата си. Когато помолих за хора, Имах предвид мъже на нощния страж, обучени и дисциплинирани, чиято вярност никога не може да бъде поставена под съмнение, пишеше Сир Денис. Котър Пайк беше по-рязък. Бих могъл да ги обесе от вала, като предупреждение към други диваци да стоят надалече, но не виждам никаква друга полза от тях, беше написал от негово име майстер Хармон. На такъв не бих доверил да чисти и нощното ми гърне а 10 не стигат. Желязната клетка се спускаше на дългата верига, скърцаше и дрънчеше, докато накрая не спря рязко на стъпка над земята в подножието на вала. Ед скръбния бут на вратата и скочи долу. Бутушите му струшиха кората на последния сняг. Джон скочи след него. Пред уражейната емет железния още тренираше учениците си на двора. Песента на стомана в стомана разбуди глада на Джон. Напомни му за по-топли, по-простички дни – когато като момчета в зимен хребет се дуелираха с мечове с роб под бдителния поглед на сир Родрик Касел. Сир Родрик също беше паднал. Убит от Теон обърни плащ и неговите железни мъже при опита му да върне зимен хребет на Старк. Здравата крепост на дома Старк беше изгоряла пустош. Всичките ми спомени са отровени, Емет Железния го видя, вдигна ръка и битката спря. Лорд, командир на вашите заповеди. С какво можем да ви бъдем полезни? с ти най-добри. Емет се охили. Арон. Емрик. Джейс. Коня и Робин с кукливия донесоха ватирано долнище за лорд, командира, ризница и наколенници, предпазител за шията и полушлем. Черен, обкован, желязо щит, за лявата му ръка, притъпен дълъг меч за дясната. Мечът блесна сребрист на утринната светлина, почти нов. Един от последните излезли от ковачницата на Донал жалко, че не поживя достатъчно, за да му сложи остър ръб. Мечът беше по-къс от дълъг нокът, но направен от обикновена стомана, поради което бе по-тежък. Ударите му щяха да са малко по-бавни. Джон се обърна срещу противниците си. Хайде, кого от нас искате първи? Попита Арон. Тримата. Наведнъж. Трима на един. Възкликна Джейс невярващо. Беше от последния набор на канои, син на обощар от Белия остров. Това може би обясняваше очудването му. Точно така. Ела тук. Джейс се приближи и Джон го перна с меча по главата и го събори на земята. За едно мигване на окото момчето се намери с бутуш на гърдите и връх на меч на гърлото. Войната никога не е честна, каза му Джон. Вече са двама на един, а ти си мъртъв. Чу скърцане на чекъл и разбра, че близнаците атакуват. От тия двамата ще се получат обходници, завъртя се рязко, блокира удара на Арон с ръба на щита си и посрещна удара на Емрик с меча. Това не са копия, извика им. Влез повече. Мина в атака, за да им покаже как се прави. Емрик първо. Засече към главата и раменете му, дясно, ляво и пак дясно. Момчето надигна щита си и опита тромава контраатака. Джон натресе щита си в щита на Емрик и го свали с удар долу в крака. Недостатъчно бързо, защото Арон му връхлетя с мощно посичане отзад, по бедрото, което го смъкна на коляно. Това ще остави синина, следващия удар от щита си, след което скочи отново на крака и подкара Арон през двора. Бърсе, прецени Джон, докато дългите мечове се целунаха веднъж дваш, триш, но трябва да стане по-силен, видя облегчението в очите на Арон и разбра, че Емрик е зад него. Изви се бързо в страни, и го перна отзад в раменете, което го отпрати към брат му, и двамата рухнаха на земята. През това време Джейс се беше вдигнал на крака, но Джон го свали отново. Мразя, когато мъртви се вдигнат. Ще изпиташ същото, когато срещнеш немрящ. Отдръпна се и отпусна меча. Голямата врана може да клъвне малките врани. Избоботи глас зад него. Но стискали и да се бие с мъж, дрънчащата ризница се беше подпрял на една стена. Груба четина покриваше хлътналите му бузи, рехавата му кафява коса се вееше над малките му жълти очи. «Превъзнасеш се», каза му Джон. «Да, но бих те премазал. Стани си изгори и не когато трябваше. Не. Дивакът се охили. Остата му бе пълна с изпочупени кафяви зъби. Изгори когато трябваше да изгори. Та цял свят да го види. Всички правим каквото трябва да правим. Сняг. Дори кралете. Емет» намери му някаква броня. Искам го в стомана, не в стари кокали. Облечен в ризница и броня, властелинът на костите стана сякаш по-изправен. Изглеждаше и по-висок, раменете му още по-широки. От бронята е не от човека, каза си Джон. Дори сам може да изглежда почти внушително, облечен от глава до пети в стоманата на Донал, но я дивакът махна пренебрежително към щита, който му предложи коня, и поиска дворъчен меч. На това му се вика сладък звук, изръмжа, след като посече във въздуха. Хайде, плесни с криле сам, сняг. Мисля да ти оскубя перошината. Джон връхлетя стрем главо. Дрънчащата ризница отстъпи назад и посрещна атаката му с дворъчно посичане. Ако Джон не беше вдигнал щита си, щеше да му разбие гръдната броня и да му натруши половината ребра. Силата на удара го накара да се олюлее и разтърси ръката му чак до рамото. Удря по-силно, отколкото очаквах. Бързината му се оказа нова неприятна изненада. Властелинът на костите нанасяше толкова удари, колкото поемаше. По принцип, дворъчният меч би трябвало да е доста по тромав от меча на Джон, но дивакът го размахваше със светкавична бързина. Поверениците на Емет Железния завикаха окоръжително за командира си в началото, но неумолимата бързина на атаката на дрънчащата ризница бързо ги накара да замълчат. Не може да задържи това дълго. Каза си Джон, докато спираше поредния удар. Изпъшка при сблъсъка. Макар и затъпен, големият меч пропука щита му от борово дърво и огъна железния обков. Скоро ще се умори. Трябва Джон, посече към лицето на дивака и дрънчащата ризница дръпна глава назад. Замахна към прасеца на дрънчащата ризница, но той ловко прескочи острието. Големият меч се стовари върху рамото на Джон толкова силно, че огъна предпазителя. Джон отстъпи властелинът на костите тръгна след него с доволен кикот. Той няма щит, напомни си Джон, а този чудовищен меч е твърде тежък за париране. Би трябвало да нанасям два удара за всеки един негов, но някак си не можеше, а и ударите, които нанасяше, нямаха ефект. Дивакът сякаш винаги успяваше да се отдръпне или да се плъзне на страни, тъй че дългият меч на Джон едва забърсваше покрай рамото или ръката му скоро усети, че отстъпва повече терен, докато се мъчеше да избегне съкрушителните посичания. И половината пъти не успяваше. Щитът му беше нацепен на трески и той го изтръска от ръката си. Под се стичаше по лицето му и щипеше очите му под шлема. Твърде силен е и много бърз. И с този грамаден меч има тегло и обхват. Боят щеше да е по-различен, ако беше въоръжен с дълъг нокът, но Шансът му се появи при следващия заден замах на дрънчащата ризница. Джон се хвърли напред, блъсна го и двамата паднаха заедно, с оплетени крака. Стомана издрънча в стомана. Двамата изтърваха мечовете и се затъркаляха по твърдата земя. Дивакът заби коляно между краката му. Джон замахна с метален и умрук. Дрънчащата ризница по някакъв начин се озова отгоре, стиснал главата му с две ръце блъсна я силно в земята, след което вдигна забралото му. Ако имах кама, сега щеше да си седно едно око по-малко. Изръмжа той, преди коня, и емет железния да го издърпат от гърдите на лорд командира. Поснете ме, врани проклети. Изрева той. Джон се надигна с усилие на коляно. Главата му кънтеше. Остата му беше пълна с кръв. Изплюе и каза. Хубав бой. Превъзнасяш се врано. Дори не се изпотих. Следващия път ще се изпотиш, отвърна Джон. Ед скръбния му помогна да се изправи и разкопча шлема му. Беше се здобил с няколко дълбоки в които ги нямаше, когато си го сложи. Пуснете го. Джон хвърли шлема към Робин кукливия. Милорд, рече Емет железния. Той заплаши живота ви, всички чухме. Каза, че ако имал кама, има кама. Е я там на колана му. Винаги има някой по-бърз и по-силен. Беше казал веднъж. Сир Родрик на Джон и Роб. Той е човекът, когато искаш да срещнеш на учебния двор. Преди да си срещнал някой като него на бойното поле, лорд Сняк, каза ти глас. Джон се обърна и видя Клидас, застанал по трухналия свод със свитък в ръка. От Станислие, Джон се надяваше за вест от краля. Знаеше, че нощният страж не взима страна и че не би трябвало да го интересува, кой крал ще излезе победител. Но някак си го интересуваше от дълбоки лес. Не, милорд. Клидас протегна свитъка. Беше плътно на вид и запечатан с кръгъл твърд розов восък. Само Дретфорд използва розов восък за печат. Джон смъкна ръкавицата си, взе писмото и щупи печата. Когато видя подписа, забрави за предаха, който му беше нанесъл дрънчащата ризница. Рамзи Болтън, лорд на Рогов лес, бе изписано седър рязък почерк. Кафявото мастило се изсипа на люспи, щом Джон го забърса с палец. Под подписа на Болтън Лорд Дъстин, Лейди Кервин и четири Маризуел бяха добавили знаците и печатите си. По-груба ръка бе изрисувала великана на дома Амбър. «Може ли да научим какво казва ми, лорд?» попита Емет Железния. Джон не виждаше причина да не им каже. Ровът Кайлин не завзет. Одраните трупове на Железни хора са приковани на пилони покрай Кралския път. Рулс Болтън призовава всички васални лордове в Бароутън да потвърдят верността си към Железния трон и да отпразнуват женитбата на сина му за. Сърцето му сякаш спря за миг. Не, това е невъзможно. Тя умря в кралски черток, статко. Лорд Сняк, Клидас го гледаше внимателно с мътно розовите си очи. Зле ли вие? Изглеждате. Ще се жени за Аре Старк. Малката ми сестра. Джон почти я видя в този момент – грозничка и недодялана, цялата чворести колене и остри лакти, с лице и чорлова коса. Щяха да измият едното и да срещат другото, не се съмняваше, но не можеше да си представя Ария в булчинска рокля, нито в леглото на Рамзи Болтан. Колкото и да е оплашена, няма да го издаде. Ако се опита да й посегне, ще се бие с него, се страви, каза Емет Железния. Колко е голяма? На 11, помисли Джон още дете. Нямам сестра. Само братя. Само вас. Лейди Кейтлин щеше да се зарадва, ако чуеше тези думи. Това не ги правеше по-лесни за изричане. Пръстите му се стегнаха около пергамента. Да можеше толкова лесно да прекършат гърлото на Рамзи Болтън, клида се покашля. Отговор ще има ли? Джон поклати глава и си тръгна. До вечерта отоците, оставени му от дрънчащата ризница, бяха станали морави. Ще пожълтеят, преди да спаднат. Увери той гарвана на мормон. Ще изглеждам жълт като властелина на костите. Кости, съгласи се птицата. Кости, кости. Чуваше смътното мърморене на гласове отвън, но не можеше да различи думи. Все едно са на хиляда левги от тук, беше лейди Мелисандра и привържениците и край им огън. Всяка при вечер червената жена повеждаше привържениците си в сумрачната им молитва, за да молят червения и Бог да ги преведе през тъмното. Че нощта е тъмна и пълна с ужаси, след като Станис и повечето хора на кралицата бяха заминали. Паството и бе намаляло доста. Педесетина от свободния народ от картичиното, шепата стражи, които кралят и бе оставил, може би дози на черни братя, приели червения и бог за свои. Джон се чувстваше в като 60 годишен. Мрачни сънища и гузна съвест – Мислите му непрекъснато се връщаха към Ария. Няма как да й помогна. Оставих всичките си близки, когато изрекох думите си. Ако някой от мъжете ми ми каже, че сестра му е в опасност, ще му отвърна, че не е негова грижа. Изречеше ли човек думите, кръвта му ставаше черна. Черна като сърце на копеле, веднъж бе накарал Микен да направи меч за Аря, разбойнически меч толкова малък, че да става за ръката й. Игла зачуди се дали още го пази. Будеж ги с острия му край, беше и казал, но ако се опиташе да пробуде копелето, това можеше да струва живота й. Сняг, замърмори, гарванът на лорд Мормон. Сняг, сняг. Не можеше да го понесе нито миг повече. Извън вратата си намери дух, дъвчеше волския кокъл, за да стигне до костния мозък. Кога си се върнал, вълчището се вдигна на крака, Заряза кокала и застъпва тихо след Джон. Мъли и Борето стояха от сам вратите, подпрени на копията си. Жесток стоте навън, милорд, предупреди Мъли. Рошавата му червеникава брада се люшна. Дълго ли ще сте навън? Не. Само да подишам въздух. Излезе в нощта. Небето беше пълно с звезди. вятърът духаше от ревист по край Дори луната изглеждаше студена. Цялото й лице беше настръхнало първият порив го подхвана, сряза го през пластовете вълна и кожа и зъбите му затракаха. Закрачи през двора в челюстите на свирепия вятър. На металото му заплющя. Дух вървеше след него. Къде отивам? Какво правя? Черен замък беше затихнал и смълчан, залите и колите му тъмни. Седалището ми, помисли Джон Сняк. Моят замък, моят дом, моята власт. И развалина, в сянката на вала вълчището, се отърка в пръстите му. За кратък миг, нощта оживя от хиляди миризми и Джон сняг чу пръщенето на ледената кора по преспите стар сняг. Някой беше зад него, усети той изведнъж. Някой, който миришеше топло като летен ден. Когато се обърна, видя и грит. Стоеше под почернелите камъни на кулата на лорд, командира, загърната в мрак и в спомен. Лунната светлина бе в косата и червената и коса, целуната от огън. Сърцето на Джон скочи чак в гърлото му. Игрит, промълви той. Лорд Сняк. Гласът беше на Мелисандра. Той се стресна. Лейди Мелисандра. Припознах се. Нощем всички халати са сиви. И все пак нейният изведнъж стана червен. Не разбираше как е могъл да я сбърка с Игрит. Беше по-висока, по-слаба, по-възрастна, въпреки че лунната светлина бе отмила години от лицето й мъгла се вдигаше от ноздрите й и от белите й длани, голи в нощта. Ще ви замръзнат пръстите, предупреди Джон. Ако това е волята на Рахлор, силите на нощта не могат да докоснат човек, чието сърце е окъпано в святия огън на Бога. Сърцето ви не ме засяга. Само ръцете ви. Само сърцето е важно. Не се отчаивай, лорд Сняк. Отчаянието е оръжие на врага, чието име не бива да се споменава сестра ти не е изгубена за теб. Нямам сестра. Думите режеха като ножове. Какво знаеш за сърцето ми, жрице? Какво знаеш за сестра ми? Мелисандра го погледна насмешливо. Как се казва тази мъничка сестра, която нямаш? Ария. Гласът му бе дрезгав. Не ми е родна сестра всъщност. Защото си незаконороден. Не съм забравила. Виждала съм сестра ти в пламъците си, бяга от тази женитба, която са й устроили. Идва тук, при теб, момиче в сиво на умиращ кон, виждала съм го ясно като ден. Все още не се е случило, но ще се случи. Погледна дух. Може ли да докосна твоя? Вълк, това притесни Джон. По-добре не. Няма да ме нарани. Наричаш го дух, нали? Да, но... Дух. Мелисандра изрече думата като песен. Вълчището застъпва към нея. Настръхнало. Обиколи я в кръг и я подуши. Когато му протегна ръката си, той помириса и нея. След това пъхна нос между пръстите й. Дъхът на Джон излезе на бяло облаче. Не, винаги е толкова топъл, топлото зове топло Джон сняг. Очите й бяха две червени звезди, грейнали в тъмното. Рубинът на гърлото й блесна. Трето око засияло по-ярко от другите. Джон беше виждал очите на дух да грейват по същия начин, когато ловяха светлината както трябва. Дух, повика го той при мен. Вълчището се извърна към него все едно, че бе непознат. Джон се намръщи невярващо. Това е странно. Мислиш ли? Тя коленичи и почеса дух за тухото. Вашият вал е странно място, но тук има сила, стига да си готов да я използваш. Сила в теб и в този звяр. Съпротивляваш се и това е грешката ти. Прегърния, използвай я. Аз не съм вълк, помисли той. И как да направя това? Мога да ти покажа. Мелисандра обгърна дух с нежната си ръка, и вълчището заблиза лицето й. Господарят на светлината в своята мъдрост ни е създал мъж и жена, две части на по-велико цяло. В съединяването ни има сила. Сила да се създава живот. Сила да се твори светлина. Сила да се хвърлят сенки. Сенки. Думата му се стори по-мрачна, що ми изрече. Всеки човек, който върви по земята, хвърля сянка над света. Някои са тънки и слаби, други са дълги и тъмни. Погледни зад себе си, Джон Сняк. Луната те е целунала и е врязала сянката ти върху леда 20 стъпки висока. Джон погледна през рамо. Сянката беше там. Точно както тя каза, очертана в лунната светлина на вала. Момиче в сиво, на умиращ кон. Помисли той. Идва тук, при теб. Ария обърна се отново към червената жрица. Усещаше топлината й. Има сила в нея, мисълта го споходи неканена, сграбчи го с железните си зъби, но не държеше да се чувства задължен към тази жена, дори заради малката си сестра. Дала ми каза нещо веднъж. Сестрата на Вал, жената на Манс Райдър, каза, че чародейството е меч без дръжка. Няма безопасен начин да го хванеш. Мъдра жена. Мелисандра стана и червеният ти халат зашумява в вятъра. Но един меч без дръжка все пак е меч а един меч е нещо чудесно, когато си обкръжен от врагове навсякъде. Чуй ме сега, Джон Сняк. Девет врани отлетяха в Бялата гора да потърсят твоите врагове. Трима от тях са мъртви, още не са умрели, но смъртта им ги чака там и те яздят към нея. Ти ги прати да бъдат твоите очи в тъмното, но ще са без очи, когато се върнат при тебе. Видях бледите им мъртви лица в пламъците си. Празни дубки, от които плаче кръв. Избута назад червената си коса и червените й очи блеснаха. Не ми вярваш. Ще ми повярваш. Цената на тази вяра ще са три живота. Малка цена, която трябва да заплатиш за мъдрост, би казал някой, но не и тази, която ти трябваше да платиш. Спомни си това, когато видиш слепите лица на своите мъртви. И дойде ли този ден? Вземи ръката ми. Мъглата се вдигаше от бялата и плът и за миг сякаш бели вълшебни пламъци заиграха около пръстите й. Вземи ръката ми, повтори тя, и ми позволи да спася сестра ти. Давос, в сумрака на вълчата, бърлога Давос държеливия усети, че тази сутрин нещо не е наред. Събудиха го гласове, той пристъпи до вратата на килията, но дървото беше много дебело и не можа да различи думите. Утрото бе дошло, но не и кашата, която Гарт му носеше всяка сутрин за закуска това го притесни. Всички дни бяха общо взето едни и същи във вълчата бърлога, а всяка промяна обикновено беше към по-лошо. Може това да е денят, в който ще умра. Гард може би седи с бруса сега, за да наточи Лейди Лу, отведи това същество във вълчата бърлога и му отсечи главата и ръцете, бе заповядал дебелият лорд. Няма да мога да изям и една хапка, докато не видя главата на този контрабандист, набучена на кол, с глава лук, натика на между лъжливите му зъби. Всяка нощ Давос заспиваше с тези думи в главата и всяка сутрин се будеше с тях. А за да не забрави, Гард винаги с удоволствие му го напомняше. Мъртвец беше името му за Давос. Когато дойдеше сутрин, винаги казваше «Ето, каша за мъртвеца, а вечер, духни свеща, мъртвец». Веднъж Гард донесе дамите си, за да ги представи на мъртвеца. Курвата не хваща много окото. Рече той, като погали пръчка студено черно желязо. Но когато я нагрея до червено и я пусна да ти докосне патката, ще ревеш за майка си. А това е Лейди Лу. Тя ще ти вземе главата и ръцете, щом лорд Вима нареди. Давос никога не беше виждал по-голяма брадва от Лейди Лу, нито с по-остър ръб. Според другите тъмничари Гард прекарваше дните си, като я точеше. Няма да моля за милост. Беше решил твърдо Давос щеше да отиде на смърт като рицар, като помоли само да вземат главата му преди ръцете. Дори Гард не можеше да е толкова жесток, че да му откаже това, надяваше се. Звуците зад вратата бяха смътни и приглушени. Давос отлепи ухо от нея и закрачи из килията. Като за килия беше голяма и странно удобна. Подозираше, че може да е била някога спалня за малко лордче. Беше три пъти по-широка от капитанската му каюта, на черната беса, и дори по-голяма от каютата, на която се радваше Саладор Саан на своя Валериан. Макар единственият и прозорец да беше зазидан с тухли, в едната стена имаше взидано огнище, достатъчно голямо да побере котел и имаше дори нужник в единия ъгъл. Подът беше от изкорубени дъски, а постелята миришеше на мухъл, но тези неудобства бяха нищожни в сравнение с онова, което бе очаквал. Храната също бе изненада. Вместо овесената каша – Мухлясалия хляб и гнилото месо, обичайното ядене в тъмница, пазачите му носеха прясно ловена риба, хляб, още топъл от пеща, овнешко с подправки, ряпа, моркови и дори раци. Гард не беше много доволен от това. Мъртвите не трябва да ядат по-добре от живите. Не той. Даво имаше и кожи, за да се завива нощем, дърва за огъня, чисти дрехи, лоена свещ. Когато помоли за хартия, перо и мастило, Тери му ги донесе на другия ден. Когато помоли за книга, за да се разсейва, Тери се върна с седемлъчата звезда. Въпреки всичките удобства обаче, килията си оставаше килия. Стените й бяха от здрав камък, толкова дебели, че нищо не можеше да чуе от външния свят. Вратата беше дъб и желязо и пазачите я държаха за лостена. Тежки железни букаи висяха от тавана и чакаха деня, в който лорд Мандърли щеше да реши да го окове и да го даде на курвата. Днес може да е този ден. Следващия път, когато Гард отвори вратата, може да не е за да ми донесе каша, коремът му ръмжеше, сигурен знак, че утрото се е проточило, а все още никаква храна. Най-лошото не е умирането, а незнанието кога и как беше лежал в няколко затвора и тъмници през живота си на контрабандист, но тях без поделял с други затворници, тъй, че винаги имаше някой, с когото човек да сподели страхове и надежди. Не и тук, вълчата бърлога бе само за Давос Знаеше, че в подземията на замъка има истински тъмници. Тъмни килии и зали за изтезания и влажни ями, където в тъмното щъкаха големи черни плъхове. Тъмничарите му твърдяха, че в момента всичките били празни. Само ние с тебе сме тука, лучец, беше му казал сир Бартимас, главният тъмничар, Мърша в еднокрак, рицар, с нашарено отбелези лице и едно сляпо око. Когато си пийнеше добре, а си пиваше добре почти всеки ден, сир Бар Тимас обичаше да се хвали, как е спасил живота на лорд Виман в битката на Тризабеца. Вълчата Бърлога му беше наградата. Останалото от Ние с тебе включваше готвач, когато Давос никога не виждаше шестима пазачи във войнишката спалня на наземния етаж, две перачки и двамата ключари, които наглеждаха затворника. Тери беше младият, синът на една от перачките, 14-годишно момче. Старият беше гард, грамаден, плешив и необщителен, винаги носеше един и същ мазен кожен елек и винаги гледаше кръвнишки. Годините като контрабандист бяха дали на Давос държеливия усет кога един човек е лош, а Гард беше лош. Луковия рицар – внимаваше да държи езика си зад зъбите пред него. Стери и сир Бартимас не беше толкова сдържан. Благодареше им за храната, окоръжаваше ги да говорят за своите надежди и преживелици, отговаряше вежливо на въпросите им и никога не прекаляваше с молбите. Помолеше ли за нещо, беше дребно. Леген вода и парче сапун, книга още свещи. Повечето такива услуги получаваше и им беше дълбоко благодарен никой от двамата не обелваше и дума за лорд Мандърли, крал Станис или Фрей, но говореха за други неща. Тери искаше да замине на война, като порасне достатъчно да води битки и да стане рицар. Обичаше да се оплаква и от майка си. Призна, че спяла с двама от пазачите. Мъжете дежуреха на различни смени и никой не знаеше за другия, но един ден някой от двамата щеше да се досети и тогава щеше да се лее кръв. Някои нощи момчето дори носеше мях с вино в килията и разпитваше Давос за живота на контрабандистите, докато пиеха. Сир Бъртимас не проявяваше никакъв интерес към външния свят или каквото и да било събитие, откакто бе изгубил крака си. Заобичал беше вълчата Бърлога, обаче, и най-много обичаше да говори за дългата й и кървава история. Бърлогата била много по-стара от Бял Пристан, обясни рицарят на Давос вдигната била от крал Джон Старк, за да брани устието на белия нож от морски разбойници. Много от по-младите кралски синове в севера устройвали седалището си в нея, много кралски братя, чичовци и братовчеди. Някои предавали замъка на своите синове и внуци и така възникнали разклонения на дома Старк грейстарките продължили най-дълго владели вълчата барлога пет столетия, докато не дръзнали да се обединят с Дредфорд в бунт срещу старките на зимен хребет. След падането им, замъкът минал през много други ръце. Думът Флинт го държал едно столетие, думът Локи. Близо две. Слейт, Лонг, Холт, а Шулт също го владеели, назначени от зимен хребет да пазят реката. Разбойници от трите сестри го завзели веднъж и го направили база за набезите си на север през войните между Зимен хребет и долината, бил обсъден от Тосгут Арин, стария сокол, и опожарен от сина му, запомнен като птичия нокът. Когато старият крал Едрик Старк отслабнал много и не можел да защити владението си, вълчата бърлога била завзета от търговци на роби от каменните стъпала. Те дъмгосвали пленниците си с нажежени железа и ги прекършвали с бича, преди да ги натоварят на кораби през морето, и същите тези каменни стени били свидетели на това. После паднала дълга и жестока зима, каза сир Бартимас. Белия нож замръзнал здраво и дори остието се заледило. Ветровете дошли свой от север, търговците на роби се сврели вътре край огньовете си, а докато се топлели, новият крал ги връхлетял. Брандън Старк бил това, правнукът на Едрик с нежната брада, Дето го нарекли ледените очи, превзел вълчата бърлога, съблекал търговците на роби голи и ги дал на робите, които намерил фокувани в тъмниците. Казват, че увесили червата им поклоните на дървото на сърцето, като дар на боговете. Старите богове, не тия новите от юга. Вашите седем не знаят зимата и зимата не ги знае тях. Давос не можеше да успори тази истина. От това, което бе видял на източен крайморски страж, и той не държеше да знае зимата. Кои богове почитате? Попита той еднокракия рицар. Старите. Сир Бартима се охили и заприлича до сущ на череп. Аз и моите сме били тука преди Мандърли. Харесва ли ти или не, моите предци са накачили онези черва по дървото. Не знаех, че северняците правят кръвни приношения на дърветата на сърцето. Много и много не знаете вие южняците за севера, отвърна сир Бартимас. Тимас. Не грешеше. Давос седеше до свеща и гледаше писмата, които бе надраскал дума по дума през дните си в затвора. Бях по-добър контрабандист, отколкото рицар, беше написал на жена си. По-добър рицар, отколкото кралска ръка. По-добра кралска ръка, отколкото съпруг. Съжалявам, Мария, обичах те. Моля те, прости ми за злините, които ти причиних. Ако Станис загуби тази война, земите ни също ще са изгубени отведи момчетата през тясното море, Добръвус, и ги научи да мислят за мен с добро, ако може. Ако Станис спечели железния трон, думът държеливи ще оцелее и Деван ще остане в двора. Ще ти помогне да уредиш другите момчета при благородни лордове, където могат да служат като пажове и скуайери, и да спечелят рицарството си, беше най-добрият съвет, който можеше да й даде, макар да му се щеше да звучи по-мъдро. Беше написал също тъй на всеки от тримата си живи синове, да им помогне да запомнят бащата, който им бе купил имената с върховете на пръстите си. Писмата му до Стефон и младия Станис бяха къси, сковани и непохватни. Честно казано, не ги познаваше и наполовина колкото по-големите си момчета, които бяха изгорели или се удавиха на черната вода. На деван написа повече, писа му колко е горд, че вижда сина си като кралски скуайер, и му напомни, че като най-голям е негов дълг да защити лейди майка си. И по-малките си братя. Кажи на Негово величество, че направих всичко, което можах, завършваше писмото. Съжалявам, че го провалих. Изгубих си късмета, когато загубих върховете на пръстите си в деня, в който реката пламна под кралски черток. Пак зачете писмата, чудеше се дали да промени дума тук или да добави някоя там. Човек би трябвало да има да каже повече, когато се е взрял в края на живота си, но думите идваха трудно. Не се справих чак толкова зле опита се да се увери. Издигнах се от квартала на бълхите, за да стана ръка на краля. И се научих да чета и пиша. Все още седеше изгърбен над писмата, когато чу подрънкването на железни ключове на халка. Миг след това, вратата на килията се отвори. Мъжът, който пристъпи вътре, не беше от тъмничарите му. Беше висок и изпит, с силно набраздено лице и къса сиво кафява коса. На кръста му висеше дълъг меч – тъмно-пурпурното му на метало, бе затегнато на рамото с тежка сребърна тока във формата на метален юмрук. Лорд, държеливи, каза мъжът, нямаме много време. Моля, елате с мен. Давос го изгледа предпазливо. Това, моля, го обърка. Мъже, на които им предстои да загубят глава и ръце, не ги удостояват с подобни очтивости. Кой сте вие, Робет Гловър, ако благоволи ми лорд? Гловър, седалището ви беше дълбоки лес седалището на брат ми Галбърт. Беше и е благодарение на вашия крал Станис. Той възвърна дълбоки лес от желязната вещица, която го открадна, и предлага да го възстанови на законните му собственици. Много и много се случи, докато вие бяхте затворен между тези стени, лорд Давос. Ровът Кайлин е паднал, а Рулс Болтън се е върнал в севера с по-малката дъщеря на Нед Старк. Множество фрей с него. Болтън е пратил гарвани, призовава всички лордове на севера в Баротан. Иска сал на клетва и заложници. И свидетели на венчавката му за Аря Старк и неговото копеле Рамзи сняг, с който брак Болтън смятат да предявят претенция за зимен хребет. Ще дойдете ли с мен или не? Какъв избор имам, милорд? Идвам с вас или оставам с Гарт и Лейдилу? Коя е Лейдилу? Някоя от перачките? Гловър ставаше нетърпелив. Всичко ще ви бъде обяснено, ако дойдете. Давос се изправи. Ако ще умирам, умолявам ми, лорд, да се погрижи писмата ми да бъдат доставени. Имате думата ми за това. Макар, че ако умрете, няма да е от ръцете на Гловър, нито на лорд Виман. Хайде бързо осмен. Гловър го поведе по тъмен коридор и надолу по изтъркани каменни стъпала. Прекосиха гората на боговете на замъка. Дървото на сърцето бе израснало толкова огромно и оплетено, че бе задавило всички дъбове, брястове и брези, а дебелите му бели клони бяха пробили през стени и прозорци над него. Корените му бяха дебели колкото мъжки кръст, а стволът му, толкова широк, че лицето изваено на него изглеждаше дебело и сърдито. Затязовото дърво Гловър отвори ръждясала желязна врата и спря за да запали факла. После поведе Давос надолу по още стъпала в мазе с водест покрив, където влажните стени бяха покрити с солена кора, а морската вода плискаше под краката им. Минаха през няколко подземия и редове мокри малки вмирисани килии, съвсем различни от стаята, където бяха държали Давос. След това имаше гладка каменна стена, която се завъртя, щом гловария бутна. Зад нея се появи дълъг тесен тунел и още стъпала. Тези водеха нагоре. «Къде сме?» попита Давос, докато си изкачваха. Думите му отекнаха смътно в тъмното стъпалата под стъпалата. Проходът минава под стълбишния замък и нагоре към новия замък. Таен път няма да е добре за вас да ви видят, милорд. Смятат ви за мъртъв. Каша за мъртвеца Давос продължи нагоре. Излязоха през друга стена, но тази изглеждаше паянтова отвътре. Стаята зад нея беше уютна, топла и удобно обзаведена, с мирски килим на пода, на една маса горяха свещи от пчелен восък. Давос чу свирня на гайди и гусли някъде наблизо. На стената висеше овча кожа с карта на севера, нарисувана с избелели цветове. Под картата седеше Виман Мандърли, величественият лорд на бял пристан. Моля, седнете, лорд Мандърли беше облечен пишно. Кадифеният му жакет беше в нежен синьо-зелен цвят, извезан с златна нишка по пешовете, ръкавите и яката. Мантията му бе от хермелин, закопчана на рамото с златен тризъбец. Гладен ли сте? Не, милорд. Тъмничарите ме хранеха добре. Има вино, ако сте жаден. Ще преговарям с вас, милорд. Моят крал ми заповяда това. Не съм длъжен да пия с вас. Лорд Виман въздъхна. Отнесох се към вас възмутително, знам. Имах своите основания, но... Моля, седнете и пийте, умолявам ви. Пийте за щастливото завръщане на момчето ми. Вилис, най-големият ми син и наследник. Той си е от дома. Това, което чувате, е пир за добре дошъл. В двора на Тритона ядат пайс минога и сърнешко с печени кестени. Винафрит танцува с Фрей, за когото ще се омъжи. Други Фрей вдигат чаши вино в тост за приятелството ни. Зад звуците на музиката Давос долови бръмченето на много гласове и дрънченето на чаши и блюда. Не каза нищо. Току-що дойдох от високата трапеза продължи лорд Виман. Ядох твърде много, както винаги, а цял бял пристан знае, че червата ми са зле. Приятелите ми, Фрей, няма да се чудят за дългото ми посещение в нужника, надяваме се. Обърна чашата си. Така, ти ще пиеш, а аз не. Сядай. Времето е кратко, а имаме да си кажем много неща. Робет, вино за ръката, бъди така добър. Лорд Давос, няма да го знаете, но вие сте мъртъв. Робет Гловърт наля чаша вино и я предложи на Давос. Той я взе по душия от пи. Как умрях, ако може да попитам? От брадвата. Главата и ръцете ви бяха качени над тюленовата порта, а лицето ви бе обърнато така, че очите ви да гледат над пристанището. Вече сте добре изгнил, въпреки, че натопихме главата ви в катран, преди да я набучим горе на пръта. Казват, че врани и разни морски птици били изкалвали очите ви. Давос помръдна неловко в стола си. Беше странно усещане да си умрял. Ако благоволи ми, лорд, кой умря вместо мен, има ли значение? Имате обикновено лице, лорд Давос. Надявам се, че думите ми не ви обиждат. Мъжът имаше вашия цвят, нос със същата форма, две сходни уши, дълга брада, която можеше да се подкастри и оформи като вашата. Можете да сте сигурен, че го омазахме добре в катрана, а лукът натикан между зъбите му, му разкривява лицето. Сир Бартима се погрижи пръстите му да се скъсят, също като вашите. Мъжът беше престъпник, ако това ви носи някаква отеха. От Смъртта му, навярно, ще донесе повече добро от всичко, което съм правил през живота си. Милорд, нищо лошо не ви желая. Злобата, която показах към вас, беше глумска игра, която да удовлетвори приятелите ми Фрей. Милорд е трябвало да посвети живота си на глумски игри, отвърна Давос. Вие и близките ви изглеждахте съвсем убедително. Снаха ви като че ли искаше да ме види умрял съвсем искрено, а малката ви дъщеря. Вила, лорд Виман се усмихна. Видяхте ли колко храбра беше? Дори когато я заплаших, че ще заповядам да й отрежа езика, ми напомни за дълга на бял пристан към старките на зимен хребет, дълг, който никога няма да бъде изплатен. Вила говореше от сърце, както и Лейди Леона. Простете й, ако можете, милорд. Тя е глупава, оплашена жена, а Вилис се е нейният живот. Не всеки мъж носи в себе си принц, Емон Драконовия рицар или Симиан Звездоокия, и не всяка жена може да бъде толкова храбра като моята вила или сестра и вина Фрид, която знаеше, но все пак изигра ролята си безстрашно. Когато преговаря с лъжци, дори един честен мъж трябва да лъже. Не смеех да се опълча на кралски черток, докато последният ми жив син оставаше пленник. Лорд Тивин Ланистър лично ми написа, че държи Вилис в ръцете си. Ако искам да го освободя невредим, каза ми, трябва да се разкая за измяната си, да предам града, да заявя своята вярност към момчето крал на Железния трон и да превия коляно пред Роуз Болтън, гаранта на Севера. Ако откажех, Вилис щеше да умре със смъртта на изменник. Бял пристан щеше да бъде штурмуван и плечкосан, а хората ми да понесат същата съдба, като рейните на Кастамир. Той въздъхна. Дебел съм и мнозина си мислят, че това ме прави слаб и глупав. Може би Тивин Ланистър беше един от тях. Върнах му Гарван, за да му кажа, че бих превил коляно и отворил портите си, след като синът ми бъде върнат, но не и преди това. Нещата останаха така, когато Тивин умря. След това Фрей се появиха с костите на Вендел, за да сключат мир и да го подпечатат с брачен договор, така твърдяха, но нямаше да им дам каквото искаха, докато не си върна Вилис здрав и невредим, а те нямаше да ми дадат Вилис, докато не докажа верността си. Вашето пристигане ми даде средството да го направя. Това беше причината за грубостта, която показах към вас в двора на Тритона, и за главата и ръцете, които гният над тюленовата порта. Поели сте голям риск, Милорд, отвърна Давос, ако Фрей бяха разкрили измамата ви. Никакъв риск не поех. Ако някой Фрей си беше направил труда да се качи над портата ми, за да огледа отблизо мъжа с лука в устата, щях да обвиня тъмничарите си за грешката и да им поднеса вас, за да ги удовлетворя. Мравки полазиха по гърба на Давос, разбирам. Надявам се. Казахте, че имате синове. Трима, помисли Давос. Макар че създадох седем, скоро трябва да се върна на пира, за да вдигна тост за приятелите ми Фрей, продължи Мандърли. Те ме наблюдават сир, ден и нощ очите им не се откъсват от мен, Носовете им душат за полах на измяна. Видяхте ги наглия сир джарет и брат Морегар, онзи самодоволно подсмихващ се червей, който носи драконово име. Зад тях двамата е Саймонт, който дрънка монети. Купил е няколко от слугите ми и двама от рицарите ми една от слугините на жена му се е добрала до леглото на собствения мишут. Ако Станис се чуди защо писмата ми са толкова малко, то е защото не смеят да се доверят дори на майстера си. Майстерите уж трябва да изоставят старата си вярност, когато сложат веригите си, но не мога да забравя, че Теомор е роден ланистър от Лани Спорт и претендира за далечно родство с Ланистрите в скалата на Кастърли. Обкръжен съм от врагове и лъжливи приятели, Лорд Давос. Плъзнали са в града ми като хлебарки и нощем усещам как пълзят по мен. Пръстите на дебелия мъж се свиха в юмрук и всичките му гуши потрепериха. Синът ми Вендел отиде в близнаците като гост. Яде хляба и солта на Уолдър и окачи меча си на стената, за да пирува с приятели. А те го убиха. Убиха го, казвам, и дано Фрей се задавят с лъжите си. Пия с Джаред, шегувам се с Саймонт, Обещавам на регар ръката на любимата си внучка, но не си помисляйте, че съм забравил. Северът помни лорд Давос. Северът помни и глумската игра е към края си. Синът ми си е от дома. Нещо в думите на лорд Виман смрази Давос до костите. Ако търсите справедливост, милорд, обърнете се към крал Станис. Никой не е по-справедлив от него. Робет Гловър се намеси. Вашата вярност ви прави чест, милорд но Станис Баратеон си остава вашият крал, не нашият. Вашият крал е мъртъв, напомни им Давос, убит на червената сватба до сина на лорд Виман. Младият вълк е мъртъв, съгласи се Мандърли, но онова храбро момче не беше единственият син на лорд Едърт. Робет доведи младежа. Веднага, милорд. Гловър бързо излезе. Младежа. Възможно ли беше някой от братята на Роб Старк да е преживял погрома на зимен хребет, намерено момче или фалшиво. Северът щеше да се вдигне и за едното, и за другото подозираше Давос. Но Станис Баратеон никога нямаше да се съюзи с претендент. Младежът, който влезе след Робет Гловър, не беше старк, нито можеше изобщо да се надява да мине за такъв. Беше по-голям от убитите братя на младия вълк, 15-ти на годишен на вид. А очите му бяха стари. Лицето му под тъмно кафява коса беше почти варварско, с широка уста, дълъг нос и остра брадичка. «Кой си ти?» – попита Давос. Момчето погледна към Робет Гловър. «Той е ням, но го учихме да пише. Бързо се учи». Гловър извади камата си и я подаде на момчето. «Напиши името си за лорд Държеливи». В стаята нямаше пергамент. Момчето вряза буквите на дървена града в стената. Уф, е, К. С. Най се постара на последната. Штом приключи, метна камата във въздуха, уловия и загледа доволно работата си. Век се железнороден. Беше скуайер на Теон Грей Джой. Беше в Зимен Хребет. Гловър седна. Колко знае лорд Станис за случилото се в Зимен Хребет? Давос си припомни на бързо разказите, които беше чул. Зимен Хребет беше завзет от Теон Грейджой, бивш повереник на лорд Старк. Уби двамата малки синове на Старк и набучи главите им над стените на замъка. Когато северняците дойдоха, за да го прогонят, подложи целия замък на меча до последното дете, преди самият той да бъде убит от копелето на лорд Болтън. Не убит, поправи го Гловър, пленен и откаран в Дредфорд. Копелето му дра кожата. Лорд Виман кимна. Историята, която разказвате, е тази, която сме чули всички пълна с лъжи като пудинг, пълен с стафиди. Всъщност копелето на Болтън подложи зимен хребет на меча. Рамзи Сняк се наричаше тогава, преди момчето крал да го направи Болтън. Сняк не уби всички. Пощади жените, върза ги и ги прати в Дредфорд за забавлението си. Забавлението си? Той е голям ловец. Поясни Виман Мандърли. А жените са любимият му дивеч. Съблича ги голи и ги пуска в горите. Имат половин ден, преднина, преди да тръгне подир тях с хрътки и рогове. От време на време някоя слугиня оцелява, за да разкаже, повечето нямат този късмет. Когато ги хване, Рамзи ги изнасилва, одира им кожите, дава труповете им за храна на кучетата си и връща кожите им в Дредфорд като ловни трофеи. Ако са го забавлявали добре, им прерязва гърлата преди да ги одере. Иначе е обратното. Давос пребледня. Богове милостиви. Как е възможно човек да Злото е в кръвта му, каза Робет Гловър. Той е копеле, родено от насилие. Сняг, каквото и да казва момчето крал. Имало ли е някога толкова черен сняг? Попита лорд Виман. Рамзи заграби земите на лорд Рогов лес, като насила се ожени за вдовицата му, след което я заключи в кула и я забрави. Казват, че изяла пръстите си, преди да издъхне. А представата на Ланистър за кралско правосъдие, е да възнаградят убиеца и с малкото момиче на Нет Старк. Болтън винаги са били колкото коварни, толкова и жестоки, но този е направо звяр в човешка кожа, каза Гловър. Владетелят на Бял Пристан се наведе над масата. Фрей не са по-добри. Говорят за варги и превъплащенци и твърдят, че Роб Старк е убил моя вендел. Каква наглост! Не очакват Северът да повярва на лъжите им. Но смятат, че трябва да се преструваме, че вярваме, или да умрем. Рулс Болтън лъже за ролята си в червената сватба, а Копелето му лъже за падането на зимен хребет. Но все пак, докато държаха Вилис, нямах друг избор, освен да ям всичките тези говна и да хваля в коса им. А сега ми лорд, попита Давос, беше се надявал лорд Виман да каже. А сега ще се обявя на страната на крал Станис, но на устните на дебелия мъж пробяга странна усмивка и той отвърна. А сега трябва да присъствам на сватба. Прекалено дебел съм, за да възседна кон, както ясно може да види всеки, който има очи. Като момче обичах ездата, а като млад се справях с кон достатъчно добре, за да печеля малко одобрение на турнирите, но това време си отиде. Тялото ми се е превърнало в затвор, по-ужасен от вълчата бърлога. Въпреки това, трябва да отида в зимен хребет. Руз Болтън иска да му падна на колене а под кадифената си вежливост показва желязна ризница. Ще отида с баржа и на носилка, придружен от сто рицари и добрите ми приятели от близнаците. Фрей дойдоха по море. Нямат коне, тъй че ще даря всеки сездитен кон като подарък за гост. В юга домакините все още ли даряват гостите си? Някой милорд. В деня, в който гостът си тръгне. Може би разбирате тогава. Виман Мандърли се надигна тежко. Строих бойни кораби повече от година. Някои видяхте, но много повече са скрити нагоре по белия нож. Дори при загубите, които понесох, все пак командвам повече тежка конница от всеки друг лорд на север от шийката. Стените ми са здрави, а съкровищниците, пълни с сребро, стар замък и вдовишки страж, ще вземат пример от мен. Знаменостите ми включват дозина дребни лордове и сто оземлени рицари. Мога да осигуря на крал Станис васалството на всички земи източно от Белия нож, от Вдовишкия страж и Овнешката порта до хълмовете Овча глава и изворите на Щупения клон. Давам обед да направя всичко това, ако вие приемете цената ми. Мога да представя условията ви на краля, но. Лорд Виман го прекъсна. Ако вие приемете цената ми, казах, не Станис, не ми трябва крал, а контрабандист. Робет Гловър продължи вместо него. Може никога да не научим всичко, което се случи в зимен хребет, когато сир Родрик, Касел се опита да върне замъка от железните на Теон Грейджой. Копелето на Болтън твърди, че Грейджой е убил сир Родрик по време на преговорите. Векс го отрича. Докато не научи повече букви, няма да знаем и половината истина. Но той дойде при нас, знаеки да и не, а те може да те отведат далече, ако задаваш правилните въпроси. Всъщност копелето е убил Сир Родрик и хората на Зимен Хребет, каза Лорд Виман. Той е убил и железните хора на Грейджой. Век се видял мъже, които били изклани при опита им да се предадат. Когато го попитахме как се е спасил, взе парче креда и нарисува дърво с лице. Давос помисли, после попита. Старите богове са го спасили. В известен смисъл. Покатерил се на дървото на сърцето и се скрил сред листата. Хората на Болтън претърсили два пъти гората на боговете и избили тези, които намерили там. Но никой не се сетил да се качи по дърветата. Така ли стана, Векс, момчето метна във въздуха камата на Гловър, улови я е и кимна. «Стоял е на дървото дълго», каза Гловър. «Спал сред клоните, без да смее да слезе. Накрая чул под себе си гласове, гласовете на мъртвите». Каза Виман Мандърли. Векс вдигна пет пръста, потупа всеки с камата, след това сгъна четири и потупа отново последния. Шестима ли? Попита Давос. Били са шестима. Двама от тях, убитите синове на Нед Старк. Как би могъл ням да ви каже това? Скреда. Нарисува две момчета и два вълка. Младежът е железнороден, затова е помислил, че ще е най-добре да не се показва. Каза Гловър. Слушал е шестимата не се задържали дълго сред руините на зимен хребет. Четирима тръгнали в една посока, двама, в друга. Векс се прокраднал след двамата, жена и момче. Стоял срещу вятъра, тавълкът да не улови миризмата му. Знае къде са отишли, каза лорд Виман. Давос разбра. Искате момчето. Руус Болтън има дъщерята на лорд Едърт. За да му попречи, бял Пристън трябва да разполага с сина на Нет и вълчището. Вълкът ще докаже, че момчето е този, който твърди, че ако Дредфорд се опитат да го отрекат. Това е цената ми, лорд Давос. Доведете ми момчето на лорда, комуто съм васал, и ще приема Станис Баратеон за свой крал. По стар инстинкт Давос посегна към гърдите си. Кокалчетата от пръстите му бяха неговият късмет, а някак си чувстваше, че ще му трябва късмет, за да направи каквото иска от него Виман Мандърли. Но кокалчетата ги нямаше, тъй че каза – имате по-добри мъже от мен на служба, рицари, лордове и майстери. Защо ще ви трябва контрабандист? Имате кораби. Кораби, съгласи се лорд Виман, но екипажите ми са речни моряци или рибари, които никога не са плавали отвъд за хапката. Така че ми трябва човек, който е плавал в по-тъмни води и знае как да се промъкне покрай опасности невидим и невредим. Къде е момчето? Давос някак си знаеше, че отговорът няма да му хареса. Къде искате да отида, милорд? Векс, покажи му, каза Робет Гловър. Немият мет на камата. Улови я. А след това я е хвърли и тя се завъртява въздуха към картата от овча кожа, украсила стената на лорд Виман. Заби се и затрептя. Момчето се ухили. За един кратък миг Давос помисли дали да не помоли Виман Мандърли да го върне във вълчата бърлога при сир Бартимас с неговите ужасни приказки и гард, с неговите убийствени дами. В бърлогата, дори затворниците ядяха каша сутрин, но в този свят имаше други места, където хора закусваха с човешка плът. Денерис, всяка сутрин от западните си бастиони, кралицата броеше плътната в робския залив. Днес преброи 25 кораба, макар че някои бяха далече и се движеха, тъй че не можеше да е съвсем сигурна. Понякога пропускаше някой, друг път преброяваше друг два пъти какво значение има? На един одушвач му трябват само 10 пръста, цялата търговия беше спряла, а рибарите и не смееха да излязат в залива. Най-смелите все още хвърляха по няколко въдици, въпреки че и това беше рисковано. Повечето лодки оставаха привързани под стените на Мирин. В залива имаше и кораби от Мирин, бойни кораби и търговски галери, отплавали в открито море, когато войската на Дани бе обсадила града и върнали се сега, за да подсилят флотите от Карт, Толос и Новгхис. Съветът на Адмирала и се оказа повече от безполезен. Нека видят драконите ви, каза Грулео. Нека юнкайците опитат вкуса на огъня и търговията ще потече отново. Тези кораби ни душат, а моят Адмирал може да приказва само за дракони, отвърна Дани. Ти си моят Адмирал, нали? Адмирал без кораби. Построй кораби. Бойни кораби не може да се строят от тухли. Търговците на роби Изгориха всяка горичка за дървен материал на 20 мили от тук. Тогава иди на 22 мили. Ще ти дам фургони, работници, мулета, каквото ти е нужно. Аз съм моряк, не корабостроител. Изпратиха ме, за да върне Ваше величество в Пентос. Вместо това, Вие ни доведохте тук и разбихте моя, Садолеон, на парчета за няколко пирона и дърво. Никога няма да видя кораб като него. Може никога вече да не видя дома си, нито старата си жена. Не аз отказах корабите, които предложи Даксус. Не мога да надвия картците с рибарски лодки. Горчивината в думите му я е изуми до толкова, че Дани неволно се зачуди дали този посивял пентуши не би могъл да е един от тримата и предатели. Не, той е само един старец, далече от дома и с болно сърце, трябва да има нещо, което можем да направим. Да, и ви казах какво. Тези кораби са направени от въже, смола и платно, от кохорски бор и тик от соторус, Стар, дъп от голям норвус, тис, ясен и смърч. Дърво, ваше величество, дървото гори. Драконите, да не съм чула повече за драконите. Остави ме. Върви да се молиш на пентошките си богове за буря, която да потопи враговете ни. Никой моряк не се моли за бури, ваше величество. Умръзна ми да слушам какво няма да направиш. Върви. Сир Баристан остана. Складовете ни са пълни за момента. Напомни и той и Ваше Величество засади Боб, лозя и жито. Вашите дотраки прогониха търговците на роби от хълмовете и разбиха оковите на робите им. Те също съдят и ще носят добивите си в Мириин на пазара. И ще имате приятелството на Хазар. Дарио ми спечели това, не че ползата е голяма, агнешките хора. Жалко, че агнетата нямат зъби. Това би направило вълците по-предпазливи, несъмнено. Шегата е разсмя. Как се справят сираците ви, сир, Старият рицар се усмихна. Добре, Ваше Величество. Радвам се, че попитахте. Момчетата бяха гордостта му. Четирима или петима имат качества за рицари. Може би дори дозина. И един стига, ако е верен като вас. Скоро можеше да дойде денят, в който щеше да и трябва всеки рицар. Ще разиграят ли двобой за мен? Сигурно ще ми хареса. Визари си беше разказвал за турнири, които беше гледал в седемте кралства но Дани никога не бе виждала рицарски двубой. Не са готови, Ваше Величество. Когато станат готови, ще се радват да покажат силата и уменията си. Дано този ден да дойде скоро. Щеше да целуне добрия си рицар по бузата, но точно тогава Мисандей се появи под сводестия вход. Мисандей, Ваше Величество. Скъс чака благоволението ви. Да влезе, бръснатото теме дойде с двама от своите бронзови зверове единият носеше маска на ястреб, другият – лице на чекал. Само очите им се виждаха зад бронза. Ваше сияние, Хиздар са го видели да влиза в пирамидата на Зак вчера вечерта. Напуснал е късно след стъмване. Колко пирамиди е посетил? Попита Дани. 11. А колко време мина от последното убийство? 26 дни. Очите на бръснатото теме преливаха от злоба. Негова беше идеята да накарат бронзовите зверове да следят годеника и и да отбелязват всички негови действия. До тук Хиздар се справя добре с обещанията си. Как? Синовете на Харпията са прибрали ножовете си, но защо? Защото благородният Хиздар ги помоли мило. Той е един от тях, казвам ви. Точно за това му се подчиняват. Като нищо може да е Харпията. Ако има Харпия, Сказ беше убеден, че някъде в Мирин синовете на Харпията имат знатен върховен господар, пълководец, Командващ армия от Сенки. Дани не споделяше убеждението му. Бронзовите зверове бяха заловили десетки синове на харпията и те бяха издали имена, след като ги бяха подложили на суров разпит. Твърде много имена струваше и се. Щеше да е хубаво да мисли, че всички убийства са дело на един единствен враг, който може да бъде заловен и убит, но Дани подозираше, че истината е друга. Враговете ми са легион. Хиздар Золорак е убедителен мъж с много приятели и е богат. Може би е купил този мир за нас с злато или е убедил другите знатни, че бракът ни е изключително в техен интерес. Ако не е харпията, по него познава. Много лесно мога да разкрия истината за това. Разрешете ми да подложа хиздар на разпит и ще ви донеса признание. Не, отвърна тя. Не вярвам на тези признания. Донесе ми твърде много признания, всичките нищожни обаче. Ваше сияние. Не, казах. Бръснатото теме се намръщи и грозното му лице стана още по-грозно. Грешка. Великият господар Хиздар разиграва Ваше величество. Змия ли искате в леглото си? Дарио искам в леглото си, но го отпратих заради Тебе и хората Ти. Може да продължиш да следиш Хиздар за но без да пострада. Ясно ли е? Не съм глух, Ваше величество. Ще се подчиня. Скъс извади от ръкава си свитък. Ваше величество би трябвало да погледне това. Списък на всички мирински кораби в блокадата, с техните капитани. Велики господари до един, Дани прочете свитъка. Бяха изредени всички управляващи фамилии на Мирин. Хаскар, Мерек, Квазър, Зак, Раздар, Газин, Пал, дори резнак и Лорак. Какво да правя с този списък? Всеки в този списък има роднини в града синове и братя, жени и дъщери, майки и бащи. Разрешете моите бронзови зверове да ги задържат. Животът им ще ви върне тези кораби. Ако пратя бронзовите зверове в пирамидите, това ще означава открита война в града. Трябва да се доверя на Хиздар. Трябва да се надявам на мир. Дани поднесе свитъка над една от свещите и огънят подхвана имената. Скъа си я гледаше на Васено. След това сир Баристан и каза, че брат и Регар щял да се гордее с нея. Дани си спомни думите, изречени от Сир Джора в Регар се бори храбро, Регар се бори благородно, Регар се бори достойно. И Регар умря, когато слезе долу в пурпурната мраморна зала и я завари почти празна. Никакви молители ли няма днес? Попита Дани Резнак Море знак. Никой, който да иска правосъдие или сребро за овца, не, Ваше величество. Градът е оплашен. Няма от какво да ги е страх но имаше много и много за страх, както научи още същата вечер. Докато младите и заложници Миклас и кезмя поднасяха скромната и вечеря, супа от тесенни зеленчуци и джинджифил, и Ри влезе, за да й съобщи, че гала за галаре е дошла с три сини грации. Сив, червей също е дошъл халее си. Молят да поговорят с вас много спешно. Доведи ги в залата ми. И повикай резнак и Каас. Зелената грация каза ли за какво е? За щапор, отвърна Ири. Сив черви започна разказа. Излезе от утринните мъгли, ездачна бяла кобила, издъхващ. Кобилата му залиташе, когато се приближи до градските порти, хълбоците й бяха розови от кръв и пяна. Очите й се въртяха от ужас. Ездачът ти извика. Тя гори, тя гори. И падна от седлото. Този го пратиха и се разпореди ездачът да бъде отнесен при сините грации когато слугите ви го пренесоха през портите, извика отново. Тя гори под токара си беше скелет, само кости и гореща плът. Една от сините грации продължи разказа. Неопетнените донесоха този човек в храма и там го съблякохме и окъпахме в хладка вода. Дрехите му бяха отцапани, а сестрите ми намериха половин стрела в бедрото му. Макар да беше щупил пръчката, върхът бе останал в него и раната беше забрала, заразила го беше с отровите си. Умря след час, като все още викаше. Тя гори, тя гори, повтори Денерис. Коя е тя? Ащапор, ваше сияние, каза друга от сините грации. Столицата. Той самият го каза веднъж. Каза, ащапор гори, може да е бълнувал в треската си. Ваше сияние говори мъдро, каза гала за галаре. Но Езара видя още нещо. Синята грация, наречена Езара, скръсти ръце и промълви. Кралице. Треската му не беше причинена от стрелата. Беше се изпуснал не веднъж, а многократно. Петната стигаха до коленете му и в изпражненията му имаше засъхнала кръв. Конят му е бил с разкървавени хълбуци, каза си в черви. Вярно е, ваше величество, потвърди е внухът. Бялата кобила беше в кръв от шпорите му. Може и да е така ваше сияние, каза Езера. Но тази кръв беше смесена с изпражненията му беше отцапала долните му дрехи. Червата му кървяха, заяви Гала за Галаре. Не можем да сме сигурни, добави Езара. Но може би Мирин има по-голям повод за страх от копията на Юнкай. Трябва да се молим, каза Зелената Грация. Боговете ни пратиха този човек. Идва като предвестник. Идва като знак. Знак за какво? Попита Дани. Знак за Божи гняв и за гибел. Не искаше да повярва на това. Той е най-обикновен човек болен човек със стрела в крака. Кон го е донесъл тук, не Бог. Бяла кобила Дани рязко стана. Благодаря ви за съвета и за всичко, което сте направили за горкия човек. Зелената грация целу на пръстите й, преди да напусне. Ще се молим за Аштапор и за мен. О, молете се за мен, ако Аштапор беше паднал, не оставаше нищо, което да попречи на Юнка и да тръгне на север. Обърна се към Сир Баристан. Пратете конници в хълмовете да намерят моите кръвни ездачи. Призовете кафявия Бен и вторите синове също да се върнат. И бурните врани ли Ваше величество? Дарио, да, да. Само преди три нощи беше сънувала Дарио, че лежи мъртъв край пътя, зяпнал невиждащ в небето, докато враните се бият над трупа му. В други нощи се мяташе неспокойно в леглото, представяше си, че я е предал както беше предал приятелите си капитани в бурните врани. Донесе ми главите им, ами ако беше отвел дружината си в Юнкай, за да я продаде за гърне злато, не би направил това, нали? Бурните врани също. Прати ездачи след тях веднага. Вторите синове се върнаха първи, 8 дни след като кралицата изпрати призива си. Когато Сир Баристан и каза, че капитанът ти желая да говори с нея, за миг си помисли, че е Дарио, и сърцето й подскочи но капитанът, за когото говореше той, се оказа Бен Плум Кафявия. Кафявия Бен имаше нашарено от белези обветрено лице, кожа с цвета на стар тик, бяла коса и бръчки въгълчетата на очите. Дани толкова се зарадва, като видя коравото му кафяво лице, че го прегърна. Той весело присви очи. Чух приказки, че Ваше Величество ще си взима съпруг. Но никой не ми каза, че ще съм аз. Двамата се засмяха на възмутеното ломотене на резнак – но смехът секна, когато кафявия Бен каза, заловихме трима ащапорци. Ще е добре, Ваше Величество, да ги изслуша. Доведи ги. Дани ги прие сред великолепието на дворцовата си зала с високите свещи, запалени между мраморните колони. Като видя, че ащапорците са примрели от глад, веднага поръча да им донесат храна. Тримата бяха единствените оцелели от петнайсетината, напуснали заедно червения град. Тухлар, такачка и обощар. Какво е сполетяло останалите от групата ви? Попита кралицата. Избити, отвърна обощарят. В хълмовете северно от Аштапор вионеят наемници на Юнкай. Ловят и избиват избягалите от пламъците. Значи градът е паднал. Стените му бяха дебели. Така е, каза тухларят, изгърбен мъж с насълзени очи, но бяха стари и се ронеха. Такачката вдигна ръка. Всеки ден си казвахме, че драконовата кралица се връща. Имаше мътни посърнали очи и изпито и тясно лице. Клеон ви е повикал, казваха, и вие идвате. Повикаме, помисли Дани. Това поне е вярно. Извън стените ни онкайците жънеха посевите ни и колеха добитъка ни, продължи обощарят. Вътре гладувахме, ядяхме котки, плъхове и суха кожа. Конската кожа беше пиршество. Крал главорес и кралица курва се обвиняваха взаимно, че пируват с плътта на убитите мъже и жени се събираха тайно да хвърлят жреби и да ядат плътта на този, който извади черното камъче. Пирамидата на Наклос беше плячкосана и опожарена от тези, които твърдяха, че Кразнис, Монаклос, е виновен за всичките ни беди. Други обвиняваха вас, рече качката, но повечето все още ви обичахме. На път е, казвахме си един на друг. Иде повела голямо воинство с храна за всички, едва мога да изхраня своите хора. Ако бях тръгнала към Аштапор, щях да загубя Мириин. Обощарят разказа, как тялото на краля Касапин било изкопано от гроба и облечено в медна броня, след като зелената грация на Аштапор я споходило видение, че той ще ги освободи от юнкайците. Брониран и вмирисан, Клеон Велики бил вързан на гърба, напримрял от глад кон, за да поведе останките от новите неопетнени на излас, но влезли право в железните зъби, на легион от Нов Кхис и били избити до последния мъж. След това зелената грация беше набучена на кол на площада на наказанието и оставена там, докато издъхне. В пирамидата на Охор, оцелелите си, направиха голям пир, който продължи половината нощ и поляха последната си храна с отровно вино, за да не се събуди никой на заранта. Скоро след това дойде болестта, кървавото течение, дизентерия, която уби три четвърти от хората, докато накрая тълпа умиращи обезумя и изби стражите на главната порта. Старият тухлар се намеси. Не. Онова беше работа на здрави хора, бягаха да се спасят от дизентерията. Има ли значение? Попита обощарят. Стражите бяха разкъсани и портите отворени. Легионите на Новгхис нахлуха в Аштапор, сюнкайците след тях и наемниците на конете им. Кралица Курва се би с тях и умря с проклятие на уста крал главорез се предаде и го хвърлиха в бойна яма, за да го разкъса глутница прегладнели псета. Дори тогава някои казваха, че идвате, рече качката. Кълняха се, че са ви видели яхнала дракон и летите високо над лагерите на юнкайците. Всеки ден ви очаквахме. Не можех да дойда, помисли кралицата. Не смеех. А когато градът падна, запита настойчиво с Тогава какво? Започна касапницата. Храмът на грациите беше пълен с болни, дошли да молят боговете да ги изцерят. Легионите залостиха портите и подпалиха храма. До час пожарите горяха във всяко кътче на града. Пълзяха във всички посоки и се сливаха. Улиците бяха пълни с тълпи, бягащи да се спасят от пламъците, но нямаше изход. Юнкайците държаха портите, но вие все пак сте се спасили, каза бръснатото Теме. Как стана това? Старият мъж отговори позанаят съм тухлар, както баща ми и неговият баща преди мен. Дядо ми построил къщата ни до градските стени. Беше лесно да откъртвам по няколко тухли всяка нощ. Когато казах на приятелите си, те ми помогнаха да укрепим тунела, за да не рухне. Всички бяхме съгласни, че ще е добре да имаме някакъв свой изход. Оставих ви със съвет, който да ви управлява. Помисли Дани. Лечител, учен и жрец – все още помнеше червения град, така както го бе видяла за първи път, сух и прашен зад тухлените стени, сънуващ жестоки сънища, но изпълнен с живот. В червея имаше острови, където влюбени се целуваха, но на площада на наказанието даряха живи хора и ги оставяха да ги ядат мухите. Хубаво е, че сте дошли тук, каза на щапорците. В мирин ще сте в безопасност. Обощарят и благодари, а старият тухлар целу на стъпалото й, но такачката я е погледна с очи твърди като камък. Знае, че лъжа, помисли кралицата. Знае, че не мога да ги спася. А гори, а Мирин е следващият. Идват още, заяви кафявия Бен, след като изведоха ащапорците. Тези тримата имаха коне. Повечето вървят пеша. Колко са? Попита Резнак. Кафявия Бен свира мене. Стотици. Хиляди. Някои са болни, други с изгарения, някои ранени. Котките и брулените от вятъра ги гонят из хълмовете Скопие и Бич, тласкат ги на север и избиват изоставащите. Гърла на крака и болни, казваш, резнак за кърши ръце. Ваше величество, не трябва да ги пуска в града? Не би го направил, рече Бен Плумка в Явия. Не съм майстър все пак, но знам, че трябва да държите лошите ябълки на страна от добрите. Това не са ябълки, Бен, каза Дани. Това са мъже и жени, болни, гладни и оплашени. Мои деца, трябваше да отида в Аштапор. Ваше Величество не можеше да ги спаси, напомни и Сир Баристан. Предупредихте крал Клеон против тази война с Юнкай. Той беше глупак и ръцете му бяха почервенели от кръв. Моите ръце почистили са? Спомни си какво и беше казал Дарио, че всички крале трябва да са или касапи, или месо. Клеон беше врагът на нашия враг ако се бях обединила с него при роговете на хазат, можеше да сме съкрушили юнкайците заедно. Бръснатото теме възрази. Ако бяхте отвели неопетнените на юг към хазат, синовете на харпията. Знам, знам, пак като ерое. Бен Плум явия се озадачи. Коя е ерое? Едно момиче, което мислех, че съм спасила от изнасилване и мъчение. Единственото, което постигнах, бе, че накрая стана по-лошо за нея и единственото, което постигнах в Аштапор, бе да направят 10 000 ерое. Ваше Величество не е можела да знае. Аз съм кралицата. Работата ми е да знам. Станалото, станало, каза Резнак, море знак. Ваше Величество, умолявам ви, вземете благородния хиздар за свой крал веднага. Той може да говори с мъдрите господари, да ни осигури мир, при какви условия. Пази се от напарфюмирания сенешал, беше казала Куайте, Жената с маска бе предсказала идването на бяла кобила. Беше ли права? И за резнак, може да съм младо глупаво момиче, което нищо не разбира от война. Но не съм агне, което да влезе доброволно в бърлогата на харпията. Все още имам своите неопетнени. Имам бурните врани и вторите синове. Имам три дружини освободени. И драконите. Охили се бен плум кафявия. В ямата, в вериги, проплака резнак, море знак. Каква полза от дракони, които не може да бъдат обоздани? Дори неопетнените се плашат, когато трябва да отворят вратите, за да ги нахранят. Какво от малките домашни любимци на кралицата? Очите на Кафявия Бен се присвиха весело. Среброкосият капитан на вторите синове беше рожба на свободните дружини. Мелес кръвта на десетина различни народа, течаща в жилите му, но беше привързан към драконите и те също го харесваха. Любимци ли Кресна резнак. Чудовища по-скоро. Чудовища, които ядат деца. Не можем да. Тишина. Прекъсна го Денерис. Няма да говорим за това. Резнак се присви, стреснат от гневния и тон. Простете, ваше величество, не исках да. Ваше величество, юнкайците имат три свободни дружини срещу нашите две. А се говори, че са повикали от Волантис и Златната дружина, каза Бен Плум. Онези копелета изкарват 10 000 на бойното поле. Юнкайците разполагат из 4 хискарски легиона, може би повече. А чух да говорят и, че са пратили ездачи през Дотракското море, може би за да доведат срещу нас някой голям халазър. Трябват ни тези дракони, както го виждам аз. Дани въздъхна. Съжалявам, Бен. Не смея да пусна драконите на свобода. Виждаше ясно, че той не иска да получи точно този отговор. Лум почеса по сребрелите си бакенбарди. Щом драконите няма да натежат на везните добре, ще трябва да напуснем, преди юнкайските копелета да затворят капана. Само, че първо накарайте търговците на роби да платят за това, че ще видят гърбовете ни. Плащат на халовете, за да оставят градовете им на мира, защо не на нас, продаваме им мирин и тръгваме на запад с фургони, пълни с злато, скъпоценни камъни и прочие. Искаш да плячко съм Мирин и да избягам? Не, няма да го направя. Сив червей, освободените ми готови ли са за битка? Евнухът скръсти ръце на гърдите си. Не са неопетнени, но няма да ви посрамят. Този ще се закълне в това с копие и меч, ваше величество. Добре, това е добре. Денерис огледа лицата на мъжете около себе си. Бръснатото теме е невъсен. Сир Баристан с бръчканото лице и тъжните сини очи. Резнак море знак, пребледнял и запотен. Кафявия Бен с бялата коса, с кораво като стара кожа лице. Сив червей, с гладки страни, едър и безизразен. Дарио трябваше да е тук и моите кръвни ездачи, помисли тя. Ако ще има битка, кръвта на моята кръв, би трябвало да е с мен, липсваше и Джора Мормон. Излъга ме донасеше за мен, но също така ме обичаше и винаги ми даваше добър съвет. Победих и преди. Ще ги победим отново. Къде обаче? Как? Смятате да излезете на бойното поле? Гласът на бръснатото теме бе изпълнен с неверие. Това ще е глупост. Стените ни са по-високи и по-дебели от стените на Аштапор, а защитниците ни са по-храбри. Юнкайците няма да вземат лесно този град. Не мисля, че трябва да позволим да ни обкръжат, възрази сир Баристан. Войската им е миш-маш в най-добрия случай. Тези търговци на роби не са войници. Ако ги изненадаме, малко вероятно е, каза бръснатото теме. Юнкайците имат много приятели в града, ще знаят. Колко голяма армия можем да съберем? Попита Дани. Недостатъчно е голяма, да ме прощава ваше кралско величество, отвърна Бен Плум кафявия. Какво ще каже на Арис, ако ще водим тази битка, трябват ни неговите бурни врани. Дарио все още е на полето. О, богове, какво направих? Нима го изпратих на смърт? Бен, искам твоите втори синове да разузнаят враговете ни. Къде са, колко бързо се придвижват, колко са и какво е разположението им. Ще ни трябват провизии и свежи коне също. Разбира се, Сир Баристън ще се погрижи за това. Кафявия бен се почеса по брадичката. Сигурно бихме могли да накараме някои от тях да минат на наша страна. Ако ваше величество може да отпусне няколко турби злато и скъпоценни камъни. Просто за да предложим на капитаните им хубава стръв. Кой знае, да ги купим, защо не, такова нещо ставаше непрекъснато сред свободните дружини в спорните земи, знаеше Дани. Да, много добре, резнак. Погрижи се за това. Щом вторите синове излязат, затворете портите и отвоете стражата на стените. Ще бъде изпълнено, ваше величество, отвърна резнак море знак. Какво ще правим с тези ащапорци? Децата ми, те идват тук за помощ за отеха и за крила. Не можем да им обърнем гръб. Сир Баристан се намръщи. Ваше Величество, знам как кървавото течение е унищожавало цели армии, ако бъде оставено да се разпространи необоздано. Сенешалът е прав. Не можем да приемем ащапорците в Мирин. Дани го погледна безпомощно. Добре, че драконите не плачеха. Както кажете тогава. Ще ги задържим извън стените, докато това. Това проклятие не заглъхне. Устройте им лагер край реката, западно от града, ще им пратим каквато храна можем. Вероятно бихме могли да отделим здравите от болните. Всички я гледаха. Да се повтарям ли ще ме карате? Вървете и направете каквото ви заповядах. Дани стана, мина покрай кафявия Бен и се изкачи по стъпалата към утешителната самота на терасата си. Двеста левги разделяха мирийно от ащепор, но и се стори, че небето е по-тъмно на югозапад, зацапано и мъгливо от дима на умиращия червен град. Тухла и кръв съградиха Аштапор, и тухла и кръв е народът му. Старият стих прокантя в главата й. Пепел и кост е Аштапор, и пепел и кост е народът му. Опита се да си спомни лицето на Ерое, но чертите на мъртвото момиче непрекъснато се разпадаха. Когато най-сетне се обърна, Сир Баристан стоеше до нея, загърнат в бялото си на метало срещу вечерния хлад. Можем ли да се бием все пак? попита тя. Хората винаги могат да се бият. Ваше величество, по-скоро попитайте дали можем да победим. Умирането е лесно, но победата идва трудно. Вашите освободени не са достатъчно обучени и не са пускали кръв. Наемниците ви преди служиха на враговете ви. А обърнели веднъж човек плаща си, няма да се поколебае да го обърне отново. Имате два дракона, които не може да бъдат обуздани. И трети, който навярно сте загубили. Отвъд тези стени единствените ви приятели са алхазарите, които не си падат по войните. Стените ми са силни обаче. Не по-силни, отколкото когато бяхте извън тях. А синовете на харпията са от сам стените с нас. Също и великите господари, както тези, които не убихте, така и синовете на тези, които убихте. Знам, кралицата въздъхна. Какво ме съветвате, сир? Битка, отвърна сир Баристан. Мирин е претъпкан и пълен с гладни гърла. А вие имате твърде много врагове вътре. Боя се, че не можем да издържим дълго на обсада. Позволете да срещна врага, докато идва на север, на терен по мой избор. Да срещна врага, повтори тя. С освободените, които нарекохте, недостатъчно обучени и не пускали кръв. Всички сме били така в началото, Ваше Величество. Неопетнените ще им помогнат да се стегнат. Ако имах 500 рицари. Или 5 а ако ви дам неопетнените, ще ми останат само бронзовите зверове да държат Мирин. След като Сир Баристан не го оспори, Дани затвори очи, богове, замоли се. Взехте Хал Дрого, който беше моето слънце и звезди. Взехте храбрия ни син, преди да е вдишал. Получихте си кръвния дар от мен. Помогнете ми сега, моля ви. Дайте ми мъдростта да видя пътя напред и силата да направя каквото трябва, за да опазя децата си, боговете не отвърнаха. Когато отново отвори очи, Дани каза, не мога да надвия двама врагове, един отвътре и един отвън. Ако искам да опазя Мирин, трябва да имам града за себе си. Целият град. Трябва ми, трябва ми. Не можеше да го изрече. Ваше Величество. Попита тихо Сир Баристан. Една кралица не принадлежи на себе си, а на своя народ. Трябва ми хиздар Золорак.